Събуждаш се сутрин и докато сънен се оглеждаш в огледалото, скритите в него камери и сензори за секунди проверяват за следи от рак или съдови заболявания. Това все още не е реалност, но е по-близко отколкото предполагате. В днешния епизод на Агент 001 ще ви срещам с един изцяло български екип, който развива продукти, базирани на компютърно зрение много години преди ChatGPT да превземе медийното внимание и всички да заговорим за изкуствен интелект. От разпознаване на домашни любимци в семейните снимки през интересни обрати по време на пандемията от COVID-19, днес този екип е на мисия да направи много медицински изследвания по-леки и по-достъпни благодарение на изкуствения интелект. За компютърното зрение в дълбочина ще говорим с Георги Костадинов, съосновател и технически директор в Kelvin Health и Imaga. Партньор на подкаста е OntoText, компания, с която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно слушане! Здравей, Георги! Как си днес? Привет! Много добре! Много се радвам, че се съгласи на тази покана. Честно казано, за мен е откакто правим този подкаст, някой от Imaga винаги е бил от много желаните гости, защото нали, вие в България се занимавате с AI before it was cool. Тоест, преди да почне масово да се говори, това ние с Рацио също правим ивенти на тема AI от before it was cool, така че ни беше много така мерак да ни разкажеш за зората на AI, нали, как си я преживял лично и въобще как се забъркат и в това нещо преди да стане шум. За мен е чест и удоволствие, че присъствам тук. Благодаря за поканата. Да, на практика с Imaga се занимаваме с AI от може би преди изобщо да се говори за AI в обществото. Това започна 2012 година. На практика тогава е официално основана Imaga Technologies, иначе неофициално е започнал в студентската квартира на Георги Къдър през 2008 година. Етап, в който ти още не участваш. Да, все още не участвам, нали, все още си работя по моите лични студентски проекти. Та 2012 година се запознах покрай събития, стартъп уикенди, не знам дали някой от вас участвал, дали ги помни. Те бяха доста известни хакатони едно време в България, в стартъп екосистемата. Покрай тях се запознах с Крис Георгиев, който е един от съоснователите на Imaga. С него и с Павел Андреев работихме по различни web development проекти, тъй като оригинално аз съм web developer, което е доста странно. Това ще бъде интересен преход от web developer към Imaga. Всъщност, ако трябва да сме честни, оригинално съм информатик, занимавал съм се с състезателно програмиране, обаче с времето съзнах, че не е това моето нещо, тъй като състезателно програмиране какво представлява? Представлява създаването на програми, софтуер на някакви математически формули, математически задачи. Интересно е, защото се използват различни методи, като динамично оптимиране, много интересни алгоритми, обаче пък същевременно те ограничава от гледна точка на креативност, тъй като в крайна сметка... Като олимпиада по математика. Тоест е олимпиада по математика, просто обаче друг на компютър. Математика, да. И 2009-2010 някъде в този период, в един момент си казахме с един много добър приятел, мой кум Иван Пенчев, че нещо тези олимпиади не вървят добре за нас. В смисъл, имаме някакви резултати, но не са от най-успешните резултати в национален план. Особено като се състезаваш с хора, които са ги учили тези алгоритми от втори, трети клас на изуст, нали? Малко трудно да се състезаваш с тях. И основният проблем, който виждахме, е, че не създаваме нещо така креативно, нещо, което да го виждаме като крайен продукт, което да се използват крайни потребители и което да, нали, създава някакъв вид социално социална стойност. Това са университетски времена, предполагам. Не, това и, е, и малко след. Това е 8-9 клас. Окей, това е преуниверситетски времена. Преуниверситетски времена, да. Добре, за да има малко контекст за слушатели. Да, всъщност контекстът е за да разкажа всъщност как е протекал мое ранен предприемачески живот. Не би го нарекал предприемачески. Става дума за, нали, ученически проекти, които сме ги правили в някакъв контекст на състезание или нещо такова. Но както и да е, обединихме се с Иван, Ванката, и започнахме да правим проекти по информационни технологии, съответно да участваме на олимпиади по информационни технологии, като доста добри резултати получихме 9, 10, 11 и 12 клас. Последните две години бяхме първи места общо на всички национални олимпиади и състезания по IT.
И покрай това почнахме да участваме на различни събития, свързани с стартъп, предприемачество. Това са вече хакатоните на фирмите. Хакатоните, да, да отидем, да, на хакатоните на стартъп. А олимпиадите, okay, чувстваш ли, че ти дават достъп до те по някакъв начин от тези други събития или просто упражнение и правиш за... Това е много интересен въпрос. Не съм се замислял дали олимпиадите всъщност ни отвориха вратите към тези събития или ние сами ги намерихме по някакъв начин. Но гът филинга, така да скажа, вътре, чувството ми е, че може би сме се запознали с хора, които са били част от организацията на олимпиадите, на тези хакатони. Да, едното води до другото, да. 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 Защото на олимпиадите най-често в журито участваха хора от областта, от общността, от IT общността. И през журито. През журите, да, на практика сме се запознавали с тях. Те може би са ни... Например, тогава се запознахме с Светлин Наков, излизахме на дискотеки с Светлин Наков и така нататък. Има много интересни истории, нали, свързано с дискотеките на олимпиадите за друг подкаст. И както и да е, в един момент решихме да участваме изцяло по такива предприемачески събития. Там се запознахме с общо взето основоположниците на IT индустрията и стартъп индустрията в България, според мен, тъй като в момента всичките по един или друг начин са или фаундъри, или екзит, нали, мултимилион къмпаниз. А тогава бяха, нали, франен в зародиш, така местния, да се каже. Местния еквивалент на, да, мафията на Силициевата. Общо, взето, да. Бяха много интересни години. Наистина много такива динамични. Всичко се променяше с всеки изминал ден. Не, че сега не се променя, но тогава по различен начин се променяше. Не знам точно как да го оприлича. И тогава се запознахме, както казах, с Крис Георгиев. Покрай Крис Георгиев започнахме да работим така странично като фрилансъри по веб проекти. И това беше 2012 година до 2013 година и някъде към началото на 2013 година, точно когато завършвахме 12-ти клас, Крис казва, ни пише, нали, всъщност да се чуем, чуваме се и ни казва така и така, момчета, абе ние тук правим един стартъп. Това вече е Имага. Да, който се казва Имага. Искате ли да се включите като първи разработчици в този стартъп, за да може да, нали, получихме финансиране на Launch Hub и, нали, вече развиваме екипа, искате ли да се включите като първи разработчици? И истината е, че аз първоначално не исках да се включа. Каквото ще ти кажа, че това е най-вероятна оферта, като не сте обмислили повече от 5 секунди. Има, сега нека не искам да се хваля, но имахме още примерно 3-4 оферти от други компании. Така, okay. Дори големи компании, които в момента част от тях са екситнали вече. Но аз исках да се занимавам с... исках да си правя собствена web development studio или нещо, което собствена фирма исках да си правя общо дето. Но първоначално исках да си почина една година. Като вляза в университета, първия курс да го мина така по-лежерно, защото последните 4 години... Добър инстинкт. Да, 4-5 години в училище постоянно правих някакви проекти и постоянно ходихме насам натам и не съм видял... Нали... А то в този случай първия курс ти е много лесен, защото ти го знаеш всичкото, това е, което правиш. Това е друга тема. Аз си мислих, че първо влязохме лауреати в ФМИ. Така. И си мислих, че ще е много лесно. Мислих си, че като в училище не се явяваш може да отсъстваш, може да не слушаш в часовете по математика и ще го вземеш е така. Не, не може. Така ли? Не може. Моите спомени от ФМИ са явно много стари. Ти явно си много добър по математика, защото там е... И аз спомням първи курс като лесния курс, защото всичко... аз бях специално с информатика, всичкото програмиране е все едно го няма, да, нали, защото го работиш. И да, имаше малко алгебра. Не ми беше страшен първи курс. Почивка ми беше. Да, значи интересна истината, практиката ги минавах с шестици. Обаче теорията ги минавах със свои думи. Защото нито веднъж не се вяснах на тези курсове. Окей. Okay. И това е грешка. Няма как да минеш теорията с свои думи. Трябва теоремите да си ги знаеш, шелемите да си ги знаеш и съответно, нали, да ги използваш правилно. Терминологията, да. Да. Това много бързо го научих, като имах 3 двойки на първата сесия. Бях, така схванен за глад, си казах нещо. И това все математики. Да, нещо не правя като хората. Да, единствената шестица, която имах, единствения изпит, който минах, беше... Програмиране едно. Да, от програмирането нещо такова. То ставаш и там не го мина, не правиш шанс. Ще се откажа от живота, деца ви. Както идея, тук малко се разхвърлях и с ФМИ и така нататък, но идеята е, че за първоначално не исках да започна да работя където идея. Обаче някакси
покрай състезанията, покрай другите проекти, почнах да опипвам почвата с неща, свързани с Artificial Intelligence, тогава Machine Learning, нали, много basic Machine Learning, става дума за Recommendation Systems, Clustering, нали, такъв тип. Да, защото ще да питам, какви са били първите модели, с които си видял, нали? Днешно време са commodity, SVM-и, Clustering, Filtering и такъв Basic Image Processing, нищо повече от това. Покрай една от олимпиада бяхме направили на практика операционна система, която е изцяло в web, т.е. web-базирана операционна система с AI Assistant, който, както сега последния апдейт на iOS, където може да чрез Siri да контролираш управляваш цялата операционна система, тогава го бяхме направили чрез Speech Recognition, чрез разни Machine Learning, NLP, Basic алгоритми и работиш. Класическо NLP, да. И покрай това така ми се позапали една страст, свързана с Machine Learning и другите компании, където, нали, казах, че имах тогава оферти от няколко други компании, с които запознах покрай Startup Weekend. Другите компании те работиха изцяло web, нали, нямаше нищо ML. И Мага беше единствената, която така ме привличаше малко повече от, доста повече от нормалното, нали? Освен web, можех да работя по ML. Сега може би в момента да направим визитка на Имага и се ще да започнеш от тогава каква беше идеята, защото тя предполагаме еволюирала доста във времето и ми е много интересно тогава каква беше идеята и как ти е било предложено и какъв е бил стейта, нали, тогава на цялата работа. Значи тогава, когато влизахме, Имага имаше Stock Podium, един сайт, който свързан с Stock Photography и беше нещо направено общо взето като демонстрация за автоматична организация на съдържанието на стоп снимки. Наливаш много голямо количество снимки в един каталог и той си категоризира сам. Той слага, пейзажи. Обаче нямаше развит аутотагинг, нямаше развит аутокатегоризейшн, все още се разработваха технологии или бяха базирани, ако не се лъжа, на някакви basic SVM-и с hog descriptor, т.е. с някакви basic фичери. Но каква беше идеята на компанията? Идеята беше да събирате снимки, да бъдете с едно конкуренция на Getty или по-скоро да развивате технологиите, които ще позволяват да Getty да си категоризира снимките? По-скоро второто, да се развиват APIs, които такъв тип системи да могат да интегрират в техните платформи, да може вече да автоматично потребителя да търси по цвят, по так, по тук search, аз мога да се keyword и така. Защото в тези времена, малко по-късни времена, на леко по-развита Имага, но аз работех в Tiger Technology, тогава се запознах с Георги Къдре всъщност, тогава се опитвахме да печеме някаква колаборация. Ние продава се занимахме с сториджи. Все едно да си едно студио, едно фотостудио или нещо, което занимава с визуални неща, да си смени диска с магически сторидж, който можеш вече да търсиш по котка, по кола, по небе, по плаж, което за тези професии беше много, нали, аудиовизуалните професии. Сега вече, сега. Да, автоматично. Приложението на сега телефона ми го прави върху фото. Ако фото се е вграден такъв фичър, Google фото също от много давна. А тогава, когато започвахме, дори ги нямаше тези технологии. Единственото нещо, което можеше така с голяма точност да категоризира, беше по цветове. Имаше един Color Extraction и съответно Similarity Search с Color Extraction. Той скачва се една снимка с червена роза и се показва всичките снимки с червен цвят. На практика, да. Да, и може би в тази тоналност дори. Да, в тази тоналност. И когато влязохме, идеята беше това цялото да се развие в посока аутотагинга, да се развие като технология, аутокатегоризейшн да се развие като технология и вече да има, нали, нещо, което да връща реални тагове. Но не влязохме с идеята да правим тази дейност. Влязохме с идеята да сме веб-девелопери, да правим една платформа, която не си помня вече точно какъв контекст беше, и уебсайта на Имага като цялостна такъв self, нали, customer help self-сервис платформа. Нали, където се регистрираш, дава ти API акаунт и вече почваш да ползваш API. Това не беше първоначалната идея, обаче много бързо аз се преустанових и си казах, чакай малко, нещо не ми се занимава с web development. Ванката, нали, моя колега каза, аз пък искам да се занимавам с web development. И ми казах, добре, супер, за теб е web development, аз ще се занимавам с machine learning. И точно тогава излязоха. А тогава преди тебе кой се занимаваше с машин лърнинга? Жоро Къдрев и лично. Ставри Николов, но нали, тъй като все още не бяха развити технологиите, Convolution Neural Networks бяха 2012 година, бяха само такъв термин, който се познаваше от 90-те години.
към края на 2012 вече излезе първия convolutional neural network, който се ползваше. Тоест, вероятно първите версии на Imago са използвали още по-стари техники. Да, да, да. SVM и такъв тип support vector machines, KNNs, K-means, clustering, basic, за днешно време basic, image processing и data processing методи. А когато, нали, започнах, реших да се занимавам с машинно learning вече в Imago, си казах, така, правя един щатен ресърч на областта и видях, че State of the Art вече са convolutional neural networks, най-накрая. Преди това само ги познавах, в смисъл чувал съм ги, че съществуват, но никога не съм ги ползвал, тъй като ми трябваше хардуер, нямах нужния хардуер, трябваха ми и данни, а нямах нужните данни и много други такива особености. То това ли е приноса на Imago, всъщност, че ти там има и все пак заради предните алгоритми все пак започвате с данни някакви, вие сте събирали, да, да, точно така, тренировъчни данни доста. Покрай сток сайтовете, покрай цялата платформа имахме доста голям дейтабейс с сток снимки. Това е доста голям бяха... дейтабейс? Тогава по днешни стандарти не е голям, така. Не си спомням, ще ти излъжа, но мисля, че беше около 150 хиляди. 150 хиляди, окей. Okay. 6 цифри. Което е в момента точно днес. Днес, е така, за един тест направихме с един 6 цифрен дейтасет, който буквално за няколко секунди се изджурка по новия ни хардуер. Нали? Смисъл, не, по днешни стандарти е много малка тази цифра. Тази цифра първо на първо трябваше да се... Те бяха, ако не се лъжа, полуавтоматично тагнати. Не. Абе, полуавтоматично, така, какво значи? С... Означава, че част от таговете бяха дадени от хора. Т.е. човек е седнал и казва, на тази снимка има роза, която е червена, която е дискорд. Да, залез по-ащичко. И после на база, мисля, че similarity бяха, не, семантично екстендване на тези тагове. Се бяха добавили допълнителни тагове. Ако е роза, пише, че цвет е. Точно така, да. Ако е ред, значи е цвят. Ако е червена роза, значи е любов. Примерно. До край на края, това са 6 цифрено число снимки, които са прегледани от хора и са на ръка, всички индексирани и анотирани. Да, не всички, някои бяха някакси чрез симуларити. Okay. Добавен, вече не помня конкретни okay, детали, да, наистина. Да. И трябваше да се мине през този дейтсет, трябваше да се изчисти ръчно, съответно на ръка трябваше да се прегледат тези тагове. Това го направихме, ако трябва да съм чест, малко по-късно. Преди това аз тръгнах да намирам други снимки, нещо там, мисля, че теглих някакви снимки от някъде. Ако не се лъжи, ImageNet дейтсет тогава беше популярен покрай конвенционните невронни мрежи. ImageNet е дейтсет, който съдържа милион снимки, разделен на 1000 категории. Не беше това на Google, нали? Ти имаш в един момент едно на Google, което се въртеше, но това е по-късно. Google по-късно пуснах един огромен дейтасет, който, честно казвам, не съм сигурен дали е още активен. Мисля, че го спряха. Да, помня, че имаше състезания, това, защото те тогава се опитваха, нали, да съберат ноу-хау, за да може да го правят. Да, да, и... да. Имаше. Събраха. Те много състезания пуснаха в един момент, някъде около 2014-2015. Имаше почти всеки месец някакво състезание, свързано с Image Recognition. И то тогава реално беше 2012-2013, началото на първи, на, всъщност на втория, според мен, е бум в AI. Първият бум е някъде 80-90 години, когато така се зараждат. Правяхме изкуствен интелект без статистика. Да, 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 нямаше обаче математика. но първия, експертни системи. Да, първият модерен бум е 2012-2013, може така го наречем. Когато се появиха convolutional neural networks като commodity, т.е. вече можеш да си, нали, тренираш на своята видеокарта вкъщи, геймърска видеокарта, естествено, вкъщи. Първия фреймворк за обучение на невронни мрежи, конвенционални невронни мрежи, който е базиран на CUDA език за програмиране, пак на Алекс Крашевски и Ян Лекън като разработка. И на практика ние до голяма степен първите convolutional neural networks тестове и експерименти ги направихме, стъпили върху този фреймворк, open source фреймворк и върху тази мрежа. А това ли е технологията, която ползвахте, за да, когато започнахте да доставяте нещо реално, продукт и стойност, или още с предишните успявахте да докарате нещо? Още с предишната имахме някакви клиенти, някакво ревино, но беше, мисля, че значително малко беше, не си спомням вече конкретни цифри, но не беше... А какво, какво да успявахте да направите? Ох...
В четири цифри не... Не, не, не като ревен, като... като перформанс. Като перформанс. Не, не, те го ползваха основно, нали, за имиджи марти, за кропинг, color extension, тот тип технологии. Да, да, да. Цвят, като API, да. Имахме един уебсайт CropMe, който може да се регистрираш и да си кроп, автоматично ти кропва снимките спрямо salient maps, нали, т.е. да анализира снимката и се опитва да открие кой е форграунда, кой е бекграунда и да кропне там, където е форграунда. Това е нещо между другото, което телефона ми още не може и не мога да разбера защо не може. Защо не може? Значи, искам нещо много просто да мога да правя. Искам да снимам няколко снимки, искам да си направя гифче от тях, да. Само че искам интелигентно да ги кропна, така че гифчето да, нали, форграунда да е на, да не мърда и, нали, гифчето да е, да е фокусирано върху това, което е на преден план, това нещо не мога да го направя. Да, т.е. фокграунда да бъде фиксиран. Да, това на ръка е супер трудно. Да. Ами всъщност май има приложение, това, но... което е стандартното, което нещо, то има функция да прави ми гифче от някакво снимки и не няма тази функция. Да. Иначе е много множеството гугълската Гоголското приложение от само себе си научи се да разпознава близначките ми. Mm-hmm. От ден едно, нали, аз имам силно повече снимки, отколкото в първия ви дейтасет на ден едно. И то има една вградена функция да разпознава лица и да ги класира по лица. И аз нищо не правя, само чат-пат му казвам това е еди кой си, това е еди кой си. И то се почна да ги различава, не знам как и продължава. Това самото начало, понеже се едновременно на снимка, може би е наясно, че се различава. Това е, знам, е да доста, кажа, впечатляващо, доста впечатляващо. Защото facial recognition на iPhone, който е, нали, Face ID, все още се бърка с близнаци. Близнаци го отключват. Тоест близнакът ти може да ти отключи телефона. Майка ми и леля ми, те са близначи. Mm-hmm. И съответно леля ми отключва телефона на майка ми и vice versa. И това все още не може да се оправи, доколкото знам, като проблем. Да. А Face Recognition на Face ID-то използва 3D скан на лицето. Да. Още по-сложен, т.е. Да, но това при близнаците пак е... Това се научи приближение. И то, нали, то е интересно, защото хем много си приличат, хем има еволюция, защото те от децата много се променят първите няколко години. И някакси това всичко си успя си го, да си го... на мап там си го натъмани. Представям си, че екип от 5-6 човек са работили по тази технология близо 3-4 години. Може някой индиец. Само по това малко по-добре. Може някой индиец на ръка да класифици. Да. И той имаше още тогава, 2012, имаше едно меме в XKCD. Знаем го комикс. Сещате ли се, да. А мемето сещате ли се, където беше запитване от project manager или клиент, няма значение. Искам да се разпознавам дали има растение или не на снимката. Да, добре, няма проблем. Ама искам да разпознавам какъв вид растение. Е, тогава ще ми трябва екип от 50 човека, 4 години и е риска в бюджет, нали? Да. И, но като цяло, ние тези технологии, за които говоря, въпреки че започнахме с open source технологии, нали, като това, което Алекс Крисшевски беше направил, много бързо го преработихме, така че да ни върши работа. Какво преработвахте в този случай? Повече самата мрежа като слоеве, като инпути, като самата архитектура на мрежата си е ваша авторска и мага архитектура на дълго мрежа. Дълго време бяхме с авторска мрежа и авторски фреймворк. Така. Всъщност тогава до голяма степен беше на проба грешка цялото нещо. И тогава и сега дори основният принцип за създаване на мрежа беше да подредиш три типа невронни слоя. Първият комуникационния, втория пулинг и третия е някакъв fully connected, нали, т.е. напълно свързан. И начин на подреждане на тия слоеве определяше всъщност процент, колко добра е. Да, нали, искате ли се опитаме да го обясним какво значи това? Да, може да направим един deep dive. Какво точно значи това? Да направим deep dive без да правим deep dive. Нека така да опитам, защото може би 2 часа не да стигнем. Да, все пак нашите слушатели не всички са са от по-разнообразни бекграунд. Така, ами искам слушателите си представят, предполагам знаят какво е граф, нали, все пак са IT специалисти, но да си представят, добре, да си представят мрежа, където всеки слой е свързан
с предходния. Голяма част от нашите слушатели са слушали доста за AI, да, т.е. те имат обща идея, че, обща идея, да, че това е копие, нали, okay, инспирирано от как работи мозъка и че има слоеве, които си предават информация и всеки слой е по-малък от другия и кондензира информация. Инспирирано е доста farfetched. Да, защото... Точно. Да, нали, то е инспирирано, някой казал, че да, бе, сетих се тук, нали, brain neural network как бачка и реших да направя artificial neural network, но не е така, не защото ти не познаваме brain neural network. Според мен по-скоро с измисли принципа, математическия принцип и паралел с мозъка е много удобен да бъде описан. Не копира да, end of the day е Markov chain kind of linear function за това как буквално, как се определя един слой? Един слой се определя от предходния слой, умножен по тегла, т.е. една теглова матрица или тегови вектор, като теговия вектор представлява, съдържа стойности, където за всяка една връзка между предходния и този слой се определя някаква цифра, нали, цифрена стойност. Кое? Числова стойност. И там хората използват аналогията, нали, с неврона човешкия, че има активация от едната страна. Така, и... да. Има някаква... Тези аналогии са удобни само за обясняването на по-широка публика. Така, не, и общо взето е... Импута е, само да го сложим масата, импута от най-базово са пикселите в една картинка и тяхния на най-горния слой. Да. На най-горния слой. Са пикселите на една картинка. А на най-долния слой на най-долния са слой. Изводите, има куче, да. Има така, роза. Да, примерно, когато става дума за категоризация, са някакъв лейбъл с, нали, числови стойности, които определят, нали, ако са минали през Softmax, Google It, това е всъщност една функция, която превръща всякакъв вид числови стойности в probability, нали, probability стойности. И за всяка една клетка, дали е куче или не, куче или котка или whatever, нали, спрямо това какви са лейбълите, се дава, нали, някакъв вид вероятност. Колко е вероятно, вероятно да е куче, колко е вероятно да е котка, колко е вероятно да не е котка, примерно. И всичко помежду им се нарича така наречен hidden layers или скрити слоеве, които са могат да бъдат различни видове. Различни видове. Най-общия случай, така да скаже, стария вариант или да го кажем най-често срещане преди 2012 година бяха fully connected слоевете, напълно свързаните слоеве, където всеки неврон на този слой е свързан с всеки неврон на предходния слой. И начинът, по който се изчислява, е буквално ако предходния слой имаш някакъв неврон А в този слой имаш неврон B, B се определя от тази като B е равна на A по някакво W, което е тегова стойност. Тук една скоба, за да плъгнем 3 Blue One Brown. Значи, ако някой иска да види това нарисувано по най-невероятния начин, може да гледа видеята на 3 Blue One Brown, който е един YouTube канал, който съм сигурен, че съм го срещал. По-уникален е. Той използва една Python-ска библиотека за визуализация на математика и обяснява невероятно, има супер як глас, супер як обяснение и прави такива сравнително дълги видеа по 10-20 минути, в което обяснява математиката, но ти я рисува едновременно и е невероятно. Супер. И за хора, които по-визуално възприемат какъвто съм аз, това е много хубав източник. Имам жуто и за LLM, които точно съм ги гледал, които се казват, че са много добри също. И сега, нали, имаш тази линейна зависимост, където тук може би проблемите слой... с нея са това, че всъщност изисква твърде много тегла, така, и че всичко свърши. Това е, нали, теглата, неврон, еквивалента в невронни мрежи на брутфорс. Така, точно така. Това си е брутфорс. Всичко е брутфорс. Всичко и теглата са всъщност параметрите на невронната мрежа, които се обучават. Тоест, какъв е процесът на обучение? Имаш, нали, пак казваме, някакъв инпут, може това да са снимките, имаш някакъв аутпут, очакван изход, който ти си като човек си казва за всяка една снимка, тук има куче, тук има котка, тук има куче и тук има котка. И процесът на обучение е този вход да се доближи до този, в края, т.е. аутпута на процес на обучение е един модел, който да може да апроксимира този вход до този изход. Тук идва тренировъчните данни, нали? Които... И сега, процес на обучение или минимизирането на загубата е всъщност разликата между очаквания изход и това какво невронната мрежа дава при едно минаване на някаква снимка. Първите пъти на обучението, той като итеративен процес, той се повтаря, нали. Представете си едно дете, което се опитва да го обучите какво е котка и какво е куче в началото. Той не знае какво е котка и какво е куче.
Обаче го питате въпреки това и го питате на непознатото, така, не знаеки дете. Четири много. Това какво е, нали? Куче или котка? И той не знае, почва сега на случайен принцип да казва, да се опитва да гатне. Ами това е куче. Не, това е котка. Шляпаш го на лекичко. И това е тук е всъщност загубата. Тоест разликата между това, което детето или модела е казал и това, което ти очакваш да каже. Нали, казваш му каква е тази разлика и тази разлика се разпределя назад по съответните параметри, така наречен back propagation, се разпределя назад. Ян Лекън всъщност е създателя на back propagation метода. Той е много, много прост принцип с chain rule, много лесно с дериватив. Не, между другото, математиката е буквално анализ. Малко математика, много сметки. Анализ първи месец, анализ едно и първи месец алгебра едно, плюс може би. Да, това е общо. Главно умножение на матрици са. Главно умножение на матрици, производни. Общо взето, минеш ли първи курс в ФЕМИ, чист си от към математиката, ще знаеш всичко свързано с модерните невронни, почти всичко с модерните невронни мрежи, може би 95%. Така както и да е. И сега, лека по лека, тези параметри в мозъчето на това дете или в невроните на тази мрежа се променят до степен, в която лека по лека изхода да се доближава до този, който ти очакваш. И в един момент, нали, настъпва момента, в който грешката не се променя, т.е. стигаш някакво плато или не се променя грешката, или в един момент почва да преспециализира, но това е друга тема. Грешката не се променя и детето вече може сравнително точно да казва да, това е куче, да, това е котка, да, това е куче, да, това е котка. Сега, така, какъв е проблем обаче на тези напълно свързани невронни мрежи? Проблемът е, както ти каза, е brute force и съответно имаш много параметри, които всеки един е свързан с всеки, прави се много изчисления, така нататък. И много нули най-вероятно. Много нули. И преди появата на кондиционните невронни мрежи, всъщност използването на неструктурирани данни като изображения, а камо ли видя, нали, беше табу. Е било табу, всъщност е било невъзможно. Ограничено от технологичната възможност да умножаваме толкова матрици. Така, това е едното. И второто от неща свързани като, ами то аз ако добавям, колкото и линейност да добавям в мрежата, защото, нали, как казах в началото, че те са линейно свързани помежду си, колкото и линейност да добавям, моделът винаги ще става линейен. Какво означава линейен модел? Ако имаш някакви данни, винаги ще чертая една линия, която да се опитва да раздели тези данни. Yeah. И как мога да превърнем в нелинейни? Ми добавяме някаква линейна функция помежду, някъде в самите слоеве. И тогава се измислих функции като, нали, то сигмоида от преди това съществува, но релото примерно тогава се измисли, свързано с кондиционни невронни мрежи. Накратко казано, ако изхода, оттъкчавам ли вече? Не. Ако изхода на дадения, т.е. стойността, получена от изхода на дадения неврон, е под 0, занулява се. Не се. Това е различна активационна функция. Активационна функция. Ако е над 0, се оставя тази стойност. Това защо е революционно? Защото създава нелинейност и вече започва самия модел. Тоест някакви прагове, да прави... има някакви прагове и съответно си... Да. Okay. И вече почва да прави нелинейна функция за моделиране на данните. Mm-hmm. И не само това, по принцип ревото е доста впечатляващ метод, тъй като много лесно се изчислява това, на производната му. Производното му е много лесно за изчисление, съответно обучението е много по-лесно като процес и като цяло е много по-simplified. И ако трябва да сравняваме с сигмоида той много ги смачква всичките изходи, активации ги смачква в между диапазон от минус 1 до 1 и като ги смачква всъщност се получава един проблем наречен vanishing gradients, т.е. лека по лека градиентите почва да... Градиентите са всъщност тези... Чувал съм vanishing gradients. Да, нали, производни, които ги изчисляваме. Те лека по лека почва да... Абе, да забравяме, да е фоги мрежата, да го кажем така. Така както и деца. Тези слоевето на CNN, да, какви, но... до там трябваше да се върнем да го обясним. Проблемът на тия слоеве, че са напълно свързани, тогава се, още през 80-те години даже, се измислят кондиционни слоеве, които идеята им е да прилагат една филтърна матрица, която да върви по входа, в случая изображението, като един плъзгащ се прозорец, sliding window approach нарича. И тази филтърна матрица, тя най-често е примерно 3 по 3, 5 по 5, 7 по 7, нечетно число. Тя върви, нали, така, първите 3 по 3 от входа се изчисляват и как се изчисляват. Първите 3 по 3 пиксела или 3 по 3 пиксела? 3 по 3 пиксела, да, точно така.
то е едно квадратче все едно така. Буквално е така. Представи, че аз съм нали, модела и първо гледам първите 3 по 3 и как се изчислява? Ми просто умножаваш първата клетка с първата клетка, втората клетка с втората клетка на първия ред, третата клетка на първия ред с третата клетка на първия ред от изображението и това го сумираш и това се изхода ти да това е едно число. Точно така, това е едно число. Тоест ти компресираш 3 по 3 в число. Точно така. И всъщност изхода е, ако имаш ход, примерно една матрица с някакъв размер n по n, изхода ще бъде m по n, което m ще бъде по-малко от n. Защото нали, ти като изчисляваш по този начин, ти го компресираш. Тоест всеки следващ слой става по-малък. По-малък, да. Това е вид компресия, която пази смисъла по някакъв начин. Тя на междинните, това сме го говорили на ивенти, на радио, тя на междинните слоеве почва да открива фичери, като така. Прави чертички, кръгчета, квадратчета. Тя почва да научава. И сега тук е хубавото, че има така наречен weight sharing. Защо? Какво означава weight sharing? Е най-съща матрица, това матрицата между другото са пак някакви тегла, които се обучават. Защото ти умножаваш входа с матрицата и получаваш някакъв изход. Матрицата на практика играе ролята на тези тегла, които едно време бяха в напълно свързаните слоеве. Така. Точно така, да. Те са тези подлежи тегла, на обучение. Обаче, за разлика от напълно свързаните слоеве, където един неврон е свързан с друг неврон с посредством едно тегло и никой друг неврон не ползва също тегло, тук при конвенционните невронни мрежи тези тегла се използват за цялото изображение, за цялата матрица. И това се нарича weight sharing, нали, така да кажа, функционалност на невронните мрежи, на конвенционни невронни мрежи. И точно заради тази способност на практика се редуцират броя параметри, които ще обучаваш. И то се редуцира примерно с 100, 1000 пъти повече, отколкото... Тоест, крайният резултат от това е, окей, от една страна имаме да умножаваме много по-малко числа, по-бързо обучаваме с по-малко ток и памет, обучаваме и смятаме. Да. Идва ли от това някаква промяна обаче в качеството на заключението, което правим за изображение? Тоест, само по-бързо ли правим същото, каквото бихме брутфорс, нали? Или има качествени промени? Да. Чисто теоретично, ако помислим, нали, имаме така неограничен хардуер, може би напълно свързани слоеве биха направили по-добро качество на обучението, защото нали, те брутфорсват всичко с всичко и би трябвало да имат цялата информация. Обаче чисто практически се установило, че не е така, защото колкото по-брутфорсинг е една мрежа, толкова по-преспециализирана става тя. Тя оверфитва, да. Оверфитва. И не може да се обучи. На практика става невъзможно да се обучи. Въпреки че имаш хардуер, въпреки че имаш снимките, в един момент просто не можеш да стигнеш някакво ниво на accuracy, което да е смислено за задачата. Тоест тук това, че convolutional neural network скарват междинни генерализации на всеки слой, това също се оказва полезно. Да, и то даже се нарича, нали, този тип квадрат се нарича, нали, това, което се изчислява по средата, се нарича буквално receptive field, нали, това е, което се поглежда в момента. И да, тези фичери от първоначални по-примитивни фичери, като да кажем ръбове на някакъв определен градус, зобления, лека по лека се обединяват в по-големи фичери, тези зобления стават... На следващия слой. Да, на последващия слой. Те стават гума, някакви първокръжности, лека по лека в още по-големи фичери. Аха, това е вече гума. А това има ли някакъв секси начин да се вижда? Това сме го аз имам презентации за рацио, които това го има страхотно визуализирано. Това беше там имаше едни много психоделични гугълски... Точно така. Това психоделичните гугълски са друго. Това е когато връщаха през мрежата, когато се опитваха да... Това са по-дълбоките слоеве между слоеве. Това изваждаш от дълбоките слоеве. Аз това на един ивент на рацио бях го направил много смешно. Когато все едно накараш мрежата да ти оверфитне кое е най-куче кучето. Все едно да светне куче 100% и нула всичко. И то се получава едно рекурсивно куче, нарисувано от кучета. Сега има вече толкова модерни методи. Има методи, където буквално можеш да разбереш кои са типичните характеристики от набор от данни, които активират дадена категория, прямо куче. И ще можеш да откриеш проблеми в дейтасета по този начин. Примерно, ако характеристиките са нос, уши, очи, опашка, които най-често активират кучета, обаче същевременно и някаква характеристика тип, да кажем, паве. Опа, тук имаме някакъв байас. Да. Или нещо, което се прокрадна в тренировъчните данни. Някакъв байас. Не трябва да бъде там. И когато погледнеш тренировъчните данни, ще откриеш, че на всяко снимка на куче, т.е. снимано на жълтите павета. То тези халюцинации, те така излезнаха в интернет. Това беше тул, който Google ресърчерите си правиха вътрешно, за да видят. Това беше, това просто като го насилиш, да бъде тул, и той прави интересни картини.
Как го наричаха? Deep Dream. Имаше Dream, да, да, в него. Да. Този, точно този метод го ползвахме ние за забавление, за създаване на едно първите Generative AI приложения в Imaga за, с цел генериране на дейтасетове. Но беше доста basic, имаш много проблеми, не беше стабилен, имаш някакви. А иначе специално за Bias имаме много интересна история. Бяхме създали покрай пандемията класификатор за X-ray снимки между COVID, обикновена такава белодробна болест и здрав пациент. И аз това си го правих даже уикенда, мисля, че е така просто, за да тествам. И по едно време, вече като приключиха резултатите, гледам, бе, супер точен е този класификатор на COVID снимки. Взимам, а откъде намери тренировъчен? Да. Защото това беше доста голям проблем. По време на пандемия с COVID снимки. Тук не, защото е много трудно се намира, защото заради privacy там те болници. Да, като да, ама да, имаше анонимизирани дейтасети от щатите. Имаше от щатите. От Италия също аз взех. Okay. Иначе от щатите май имаше също, но те излязоха по-късно тогава. А това ти говори, примерно, ако февруари, не, март месец стартира пандемията при нас, това беше април месец. Това е април 20-та година. 20-та година, да. И имах, разполагах с 150 снимки на COVID, 2000 на други белодробни заболявания и 1500 на здрав пациент. Окей, това са мъничко. 150 снимки на COVID са малко и аз бях почти убеден, че се преспециализира тази мрежа. Нещо, че има някакъв байас. Така, и в един момент перфектни резултати на COVID. Даже тогава работихме с едни специалисти, COVID специалисти. Те ни пратиха една X-ray снимка на COVID пациент, анонимизирана отново. Тестваме COVID. Към нещо тук, чакаме съмнително. Толкова добре да стане. Да, с 150 снимки. И в един момент тръгвам да търся различни снимки от COVID в интернет и намирам някакви белодробни заболявания от тези свински грипове. Нещо. Mm-hmm. Не помня дали беше свински грипове, но от тези известните грипове беше от едно време. Тегля снимката, качваме COVID. Okay. И към нея, тук има проблем. Тук имаме проблем. Всичко да казва, че е COVID. Това е малко като, не знам дали сте гледали Silicon Valley сериала, където един направи класификатор на храни и снима, нали? Пица. Снима пак. Друга пица. Mm-hmm. Пица. Викате, браво, уникална работа си направил. Класификатор на храни имаме, при който снима холдъка. Пица. Не пица. Нот пица. Това е направо пица, нот пица. Е бинарена. Да. И какво се оказа за COVID? Да, тръгна да ровя вече по детайли. Тогава пуснах, нали, тези алгоритми, които всъщност да вия кои са типични характеристики, които се активират за COVID снимките. И какво се оказва? Така, има разлика между рентгеновите снимки, правени с последния хардуер, State of the Art Hardware рентген. Ти споставаш типа рентген. Mm-hmm. Така. И стари рентген. Тези, които са били с други белодробни заболявания, в 90% от ситуациите са били направени с стар рентген или с друг тип рентген. Не знам точно какво. Здравите също с някакъв стар рентген, а тези с COVID очевидно с нов рентген. И новия рентген имаше едно мисчера в долния ляв ъгъл като буквичка. Буквичка. То не е точно Watermark, нещо значи, но не знам точно какво значи. Някой ми беше казал, но вече съм забравил. Не си имал нови снимки на здрави хора. И това нещо. И това е фанало, да той ми се естествено. Той се е научил най-лесния начин да разпознае ните от другите. Защото този алгоритъм, той светва директната характеристика. Значи това нещо, това ръб, беше единственото светло на COVID. Това е всичко, което трябва за да познае. Тоест той търси ръта и това е COVID. Та това е на практика image processing, нали, computer vision нещо време. Но затова трябва да се ползва такива методи, за да може да балансираш дейта си. Аз имам един въпрос към тебе за Imaga времена, защото нали, ти кажеш, че тогава вие всъщност сте правили API за класификация, въобще това, което е, нали, тагването на снимки като сервис. Но, нали, със сигурност нашите слушатели не е интуитивно как се прави бизнес и пари от това. За какво ви ползваха вашите клиенти? Тоест, дай някакви интересни и секси примери за какво. Определено. Някой идва и дава пари за Image Recognition. О, нали? Да. Всъщност, Image Recognition before it was commodity, буквално. Да. Защото нито Amazon, нито Microsoft, нито Google предлагаха такъв тип услуги в техните recognition платформи, нали, Google Cloud, Vision и така нататък. Сега в момента всеки един предлага такъв тип услуги. И
реално клиентите ни търсиха с идеята най-често, в тази посока се бяхме таргетирали, с идеята най-често да се организират големи архиви, лични снимки или не лични снимки, т.е. ток снимки, така че много лесно да се намират от техните крайни потребители. Един такъв тип клиент, освен сток сайтовете, един такъв тип клиент бяха телекомите. Телекомите имат cloud storage, personal cloud storage, където техните потребители си качват снимки и искаха да, нали, да добавят тази допълнителна, на тази функционалност, която добавя стойност към потребителите, за да може лесно да се намират снимки на хора, на партита, на плаж, като са били и така нататък. Това е неперсонализиран имидж тагинг, т.е. той не познава членовете на твоето семейство, не просто ти казва къде сме на, къде сме на плаж, къде сме на планина. Тогава все още, нали, това ти говоря, в 2013 все още нямахме първи релиз. 2014 беше първи ни релиз на тази технология. 2014 и 2015 все още нямахме facial recognition. 2015 излезе първата ни версия на facial recognition, когато вече имахме този тип технология, да може да се разпознава Джон на снимката на плажа преди 5 години примерно. А те тогава всичките клиенти на Telecom Cloud-а знаели ли са, че аз тук малко правя си нещата, веднага ми светнаха. Тогава това въобще е било Дивия Запад. Не? Ти се записваш на някакъв cloud storage, това отива там, телеком ви доставя на вас. Дивия Запад с Google и Apple. Сега, добър въпрос, защото първият ни така огромен телеком ни пушна буквално в рамките на един месец да направим on-premise решение. Тъй като те дойдоха... Swisscom, всъщност те са един от топ 1 или топ 2 в телеком в Швейцария. И те директно дойдоха с запитването, пичове, искаме това. Т.е. искаме автоматична организация на снимки, но тези данни не трябва да излизат в Швейцария. И още повече не трябва да излизат в нашия дейта център. Ако може да ни предоставите on-premise. Коректно. И нямахме on-premise тогава. И казахме, да, ще предоставим. Един месец, хоп, on-premise и сме готови. Иначе други други типове сервиси, които ни ползваха, са Plex. Не знам дали сте запознати с Plex. Те са като тогава бяха, се позиционирах като Personal Media Center. Типа у дома си го имаш. Да, това е Plex сервер. Да. Точно така. Да, okay. Снимките се синхронизират с него, видеята ти се синхронизират, филми, ако, нали, ако теглиш филми, може да си гледаш през Plex. Не знам кой го прави. Аз не знам кой го прави. Да. И по принцип... сетих се за дата БГ. О, аз имам такава история за първите му години за web development, но това може би по-нататък. Аз съм си в гимназията, защото съм малко по-възрастен. Спомня тогава, аз си плащал нощна, плащаш нощна в компютърен клуб. И седиш там и цяла нощ гледаш филми и той има дата БГ, бърза връзка, филма се сваля за няколко минути, имаш всички филми това, на средата. Това е Дивия Запад. С риск да звучи като хвален, но 2007-2008 година направих един от първите, тогава бяха може би две такива платформи в цяла България, която беше за споделяне на музика тип Spotify, качваш си песните. Българския Napster. Точно така. Автоматично се, даже бях интегриран с дата БГ, директно с линкове от дата БГ можеше. И това, между другото, много бързо и много успешно стана, буквално в рамките на 2-3 месеца имаше доста потребители на месец и в един момент, точно тогава 2007 момиче, GDB почнаха акции да правят дата BG и други такива сайтове, които съхраняват нелегално съдържание. На практика аз голяма част от съдържанието не го съхранявах, те беше съхранявано по други сервери, peer-to-peer. Обаче все пак може би така и се филмирах доста. Да, все пак седми клас бях, нали? И се фамирах и си казаха, о, не, тук сега ще ме разтудат, нали, край. Изтри го точно за няколко дена. За щастие това тогава се трише все още лесно го, нещо от интернет. Мисля, че го подарих или го продал, вече не помня кода и платформата подарах на конкурента тогава в България, който няма да го назовава. Даже до преди няколко години, до преди 5 години, беше все още активен, което ми беше много странно. Но както и да е, това е друга тема. Докъде бях настина с... Разказваше за интересни примери за това, защо хората биха плащали за тагинг. Да. Нали, какво искаха? Точно Plex тръгнахме. Plex искаха... Основният проблем, който техните потребители имаха, че качват снимките в техния сервер
но после не мога да ги използват тези снимки. Това е като цял проблем на целия свят беше. Аз самия имах проблем такъв с мобилните снимки, на мобилния ми телефон. Правя някакви снимки, обаче после не знам как да ги намеря. Примерно не мога да си намеря снимките на котката, на кучето. И това беше голям проблем, наистина. И Plex искаха да разрешат този проблем и съответно, нали, използваха нашия тагинг. Тогава мисля, че някакви други модели ползваха за категоризация и буквално имаха доста съксес рейт на техния платен план, тъй като само чрез платения план се предлагаха тези услуги. Хората ползваха, имаше голяма маса от хора, които ползваха платения план на Plex, само и само да имат този организация. Конкретно услугата какво предлагаш? Предлага тагинг, т.е. ти имаш някакъв много голям набор от етикети, които се слагат автоматично на снимките и ти после можеш да търсиш по тях. Да, точно, буквално така. Апито, което ни е флагшип апито, което между до ден днешен така е флагшип, се използва. А то има да продължава да съществува. Продължава да съществува. Вече малко фокуса не се измества в друга посока, ще разкажа къде. Но този тип API за организация на снимки продължава да съществува и този тагинг конкретно за една снимка казваше максимално много думи, които да опишат. На тази снимка има куче, което, нали, стои на павета, те павета изглежда по какъв начин, тази снимка е щастлива, защото може би кучето така да създава такъв щастлив вайб и така нататък. Нали, т.е. различни тагове от цветове до обекти, до нали, някакъв такъв сентимент, нали, за снимката. И това цялото нещо по автоматичен начин се генерират и вече ти мога ги сложиш тези лейбъли на снимката, които после да ги използваш. То даже то генерира един цял текст също. Не. А папито му даваш, аплодваш снимка, получаваш JSON тагове. Да, аз съм го ползвал. Не, текста ми, думите разделен се за запетайка. Да го кажем най-опорно. А ти вече тия тагове, някакъв... къде ще ги сложиш база по, като мета тагове на файлът си, е твоя работа. Иначе сме правили различни разработки за клиенти, където да се прави като текст, като description, но видяхме, че не е толкова желан фичър, може би. Защото те повече случаи ги ползват тези тагове не за да създават human readable description, ами като някакъв бекенд, за да може просто хората по ключови думи да ги търсят. Да, защото те накрая искат Google Experience, искат и едно поле, в което пишат. Да, флажа. Да, точно така. Комбинираш два тага. Да. И да, сега вече това го има за съжаление. Не, това по фото. Това междуто не работи. Това гулското не работи. Много добре, аз не съм много доволен от търсачката гулското. Аз пак съм много доволен от Apple Photos. Всеки път, като го ползвам, се очудвам как толкова лесно мога да намеря. Имам и такива технически документи, които съм ги снимал с телефона, защото кой използва сканиране. И много често ми се налага да търся в рамките на тези технически документи. И съм търсил по графика, има една така графика на автомобил, тъй като те са технически документи за автоклата. И търся кар, попадам. Търся по ключова дума, която съдържа дума в текста. Да, това е теги OCR. Това тук ще ви кажа една тайна, това Google Drive го прави, независимо какъв тиер безплатното, го прави всичко, което качваш. Да, минава. Тоест, ако аз снимам един документ. Да, ако снимаш един билборд, на който пише GAP имене, така. Накриво, като напишеш GAP име в Google Drive, ще ти извади снимката. Да, да. С всичката медия, която ти е. Сега в момента Apple AI, което сега излиза, вече. Окей, това ще го пробвам. Сега вече ще можеш да правиш чрез Siri да кажеш изтрими всички снимки на бившата от преди там мери колко години. И той ще ги изтрия вътре. Ама ще ти кажа, че ги изтрия, но няма да ги изтрия. Ще запазя. For future. Вече ще са недостъпни за теб. Да, това ще ти кажа. Да, почва, че не знам да по как правите, принцип са доста security. Privacy oriented, ама повече случаи повечето хора като цяло се опитваме маскират. Да внушаваме на нашите слушатели, че изтриване на данни няма. Няма. Не, за да имат така реалистични очаквания към света около себе си. Правилно, принципът е така. Данни не се трият. Каквото снимате с телефона остава за винаги. Може би само Google имат достъп до него, но остава. И всъщност Plex. И данс. Да, и данс. Те сега, нали, Европейски съюз искат да вкарат закон, където end-to-end encryption да се забрани. Това няма да стане. Това е стандартно. Не да се забрани, искат да има, да може да има условие, така че да има бекдор въртичка, което на практика да се развали. Да, по принцип, покрай един проект в Имага сме работили точно с law enforcement agencies, които имахме точно този проблем с достъпа до данни. Такива силови структури. Да. Това са силови структури, да. Да, ГДБОП, МВР, включително и така. Българската полиция работихме между като част от този проект и
Той е международен европейски проект. И всъщност основният проблем, който имахме там, беше достъп до данни, без MyTap. Искахме да... Идеята на проекта беше да се откриват терористични организации, изцяло базирано на съдържание, което те споделят онлайн, тъй като много често те си рекламират действията или ще, или как да кажа, дават сигнали за бъдещи действия, чрез съобщения, чрез закодиране. Запишете се тук, да правим джихад и... и да, не го казвам толкова експлицитно. Да, но за закодираността на съобщенията да е нещо, да, което може би е важно. Има един патърн, да, който се открива в съобщението, който е типичен за такъв тип терористични организации. Той не говоря само, нали, за Middle Eastern терористични организации, говоря за Far Right, даже факъв, между другото, без MyTap те бяха повече, по-често срещани, отколкото Middle Eastern туристически. За тях има повече данни. Да, и всъщност основният проблем беше, че много трудно може да достъпим тези данни заради всичките privacy регулации. Да, те ти казват, вие го напишете, ни го дайте ни го и ние ще го пуснем, да, на нашите данни. И като кажеш, нас не трябва тренировъчни данни, не може, но измислете си. Същевременно в Telegram, тъй като има много публични канали, там беше, не искам да ви казвам за какви данни сме попадали. Да, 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 знам. Знаем, имаме цял епизод за Телеграм. Това е нещо страшно, без MyTap. Така че по принцип от една страна разбирам защо Европейски съюз иска такова нещо. Наистина ще предотврати, предполагам, доста такива случаи терористични, не само начало от абюз случаи, но същевременно като потребител, нали, по принцип съм против това, защото малко много нарушава правата на човека. Да, фин е баланс. Но съм сигурен, че ще го постигнат в един момент. Нали. Ами, то се видя, че почти за всяко едно нещо, в крайна сметка, лека по лека постигат. Да. Нали, примерно за USB-C успяха. Apple се пречупиха, нали? Е, да. Имаме определено благодарност. Това определено има смисъл. Макар че сега се оказа, че пак има 5 протокола за обмяна на данни през проклетия кабел и трябва да гледаш устройството ти с кой работи. Да, Thunderbolt, дали е 3, 4. Има ги тези. Не е перфектно, но е пълно време отпреди. Още една итерация. Друг success story е AI акта на Европейски съюз. Според мен това е нещо, което всички държави от света почват да гледат към него и да го взимат като пример, дори да го копират. Да, ние сме имали цял епизод и за него. Обсъдили сме го, но да, ние също като цяло... То няма как. Колкото повече интернета и това става критична инфраструктура, той трябва да бъде... Едно време, нали, не сме пазили пътищата с полиция. Като са станали критична инфраструктура, сме сложили пътруки. Още повече, когато нямаме избор. Твоята дейта вече е the new gold, нали, новото злато. И генерираш толкова много. Да, да, е, в момента генерираме дейта. Ние сме целенасочени даже. Добре, ти спомена за COVID. Всъщност, как се забъркахте вие в това с COVID? Как изведнъж е третия месец на COVID и вие вече имате дейта сети с болни от COVID? Вместо да месите хляб и да правите йога. Да, как така минахте към толкова бързо? Значи ние в Имага сме се занимавали, се занимавахме до COVID само с generic data. Generic data има предвид снимки на кучета, котки, растения, един от най-големите планта класификатори в света, тогава беше наш. И бяхме... А това, колко е трудно сега, тук ми е интересно. Колко е трудно се направи? Да, Точно 4-5 години така, работа. Буквално 4-5 години работа. За растенията са трики работа. Работа с домен експерти, т.е. не е просто е така, влизам в интернет, търся си роза, тегля си снимките ми, домен експерти, ботанисти, почват да оценяват всяка роза, кой от всичките 50 подвида рози, аз не знаех, че има толкова, даже повече 50. Ето, това има, къде ще го режеш в таксономията. Нали? Да, и просто, да, без MyTap много научих за растения, тогава е много трудно и те са много малки разликите между розите. Примерно едната има една бяла черта тук и това е друг вид роза. Но тук това, това, което ти казваш, че са различен тип, имаш преди, че снимките са много разнообразни и богати в различни пози, докато снимките на рентген са винаги в една и съща поза, винаги еднаква пропорция. Областта на приложение на тези снимки, на тези модели. А не, че модели са по-чисти. Винаги, да, винаги е била извън здравеопазването. Занимавали сме се с, както разбрах, с организация на снимки, занимавали сме се с индустри, специфик на модели, примерно да може да снимаш частта и да кажеш тази част е едис каква и трябва да се сложи в тази машина по едис какъв начин, т.е. някакъв вид... Да. Това е решение на задача, сега гледах едно видео на някакво такова изложение, индустриално изложение и една машина и сложи си частта и буквално всяко винч. То беше такива за различни винтове, болтове и такова. И буквално слагаш си винчето, то беше много готин UX. Слагаш си винчето,
сканираш някаква QR код и това директно ти сваля приложението и директно ти да разпознава кой е модел. Аз гледах едно такова с augmented reality, което направо всеки може да сглобява кола, нали, защото ти покажеш му частта и то ти каза, или къде си я сложи и с такава добавена реалност ти показва къде да я мушнеш. Това с Apple Vision просто ще избиревата най-накрая IKEA-та може да се разгубиш. И с робот вътре без човек. Да, да, да. Така както и да е, извън здравеопазването, всякакви области извън здравеопазването сме работили. Защо? Защото винаги здравеопазването сме го гледали като нещо сложно, нещо консервативно, нещо затворено, нещо, което трябва някой специалист, някой домен експерт, който регулиран, е регулиран, много регулирано. Труден достъп до данни, винаги е аргумент. Всички тези особености. Обаче сме, винаги сме гледали с интерес към тази област и сме били отворени за предложения в тази област. Включително работихме с медицинския факултет към Софийски за някакви... Това преди COVID. Да, преди COVID за някакви клетки правихме анализ. Клетична сегментация на клетките. Не помня. Снимки от микроскоп. Да, снимки от микроскоп и мисля, че трябваше да се изчисли обема на всяка клетка, която взема. Нещо такова. Но това беше единствен досег с такъв тип данни в тази област. И тогава, да, между другото, като доколкото може би вече сте видяли, сме разработвали най-различни къстъм решения на клиенти. Това е така наречения къстъм тренинг, който предлагаме като услуга. Което е дават и тяхна си категория, тяхни си снимки, техни и създаваме модел за това. Да, и вие създавате по-точен модел, колкото дженерик. И по тази услуга, по това направление, точно в началото на COVID, когато се чурихме, когато ни затвориха навсякъде и се чурихме сега, искаме да направим нещо за COVID-а, да помогнем нещо на всички тези пациенти, които страдат по някакъв начин с нашите знания, с нашата технология, обаче не знаем как. И точно на следващия ден, даже бях правил някакви брейнсторм сесии, ако не се лъжа, но точно на следващия ден се свързват с нас по имейл sales@imaga.com. Екип от двама човека, един медицински експерт, тя е завършила дентална медицина като специалност, работила с термални камери в миналото и едно момче, много младо момче, обаче супер печено и така с предприемачески дух. Той в момента се занимава с real world предприемачество, да го кажем така, с разработка на барове, протеинови барове, ако не се лъжа, и много други неща. Той е сериен предприемач. И тогава се свързах с нас, така и така, знаем, че вие правите AI, Computer Vision. Ние имаме идея да използваме да използваме термални камери и да използваме ваше AI, за да може да анализираме COVID пациенти. И ни сказваме, ето, окей, това е наистина. Да, наистина някакво серендипити беше цялото това нещо. Абсолютно. Защото те предполагам, че са искали да може да видят в тълпата болен от COVID, ако се стигне от там, да може да го закачат към една така автоматична пушка. Това е практично дори в болницата, дори в болницата за диагностика. Между другото, имаше такова в НБУ, когато по време на COVID, когато отвориха, имаше на входа, бях доста впечатлен, имаше един голям телевизор, такъв голям, с термокамера, и който снимаше тълпатите и също се виждаше себе си. Ако имаш температура. И не само, и на челото на всеки имаше колко му е температурата. Което си е, нали, си един такъв софт, нали, мек дитърънт, да не отидеш все пак. Искаш да кажеш 38 градуса. Искаш да кажа проблема обаче на тези системи. Те ви много бързо излязоха научни изследвания точно с началото на COVID, че тези системи не са много точни. Защо? Защо те сега в момента леко съм потен или примерно. Да, аз пристигам с колелото и света там като. Да, 20 градуса навън или даже 10 градуса по-зле навън и влезеш вътре, хоп, те измерват температурата на повърхността на кожата, която е много по-ниска от реалността. Кой ми разкаже наскоро? Някой се оплакваше така, отишъл. Значи, това е точно лятото на COVID, някаква зверска жега и той седи на бюрото на труда и те отвънка, нали, някаква така опашка, разделени на разстояние и на входа един с термометър, с термометър и така, и с температура, така, аз бях на слънце, един час чакам, тук ще убра от дехидратация. Не, ти имаш температура. Затова най-точно е. И не го бяха пуснали бюрото по труда. Те се спокоима. Затова най-точно е метод, те с лазер и то в ухото, нали. Да. Това за фухото не ми беше, защото е тъм. Между другото, много места на много летища използваха освен тези термални камери просто да филтрират отгоре хората, които евентуално се доближават до температура и които не се. И тези, които се доближават до тази температура, която е опасна, 37-38 мисля, че беше трешолда,
ги привикват, стрелят ги с лазерен термометър по-точен и вече виждат реалната температура. И спрямо това определя дали този човек е ковиден или болен. А то май даже там, доколко си спомням, беше, че тя с малко по-високата температура беше показател. Прямо с 40 не е... Не. Си скоп. Трябваше да 37 и да. Нещо, 2-3. Да. Както и де, идват с тази идея и ние казваме, да, разбира се, ще разработим това нещо, защото това чакаме, нали, искаме да правим нещо. Вчера го брейнстормахме. Да, вчера го брейнстормахме. И всъщност идеята не беше за mass screening, както ти сподели, ами за personalized home monitoring. Тоест, взимаш си, ето това е една такава камера, показваме веднага, взимаш си тази камера в къщи и с приложение на мобилния телефон, което нали, на iOS или там Android го бяхме направили, даже сега ще демонстрирам. Я да покажи. Я покажи. Да, показвам веднага. Само да стартираме приложението. Чи и да запишеш, ако и, може. И да, запиши го също. А, да, записвам го. Да. И сега в момента тук се калибрира камерата. Виждате тези три черти как си примигват. Тя в момента взима... Тези, които слушат, Джоро размахва една камера. Да. Да, която прилича на изключително малка, значително да, по-малка трета, от мобилен телефон. Да, идеята на тази камера е да се сложи ето така, отзад на телефона. Сега как ще го е така, хоп, да се закачи по този начин и да се използва за тип домашен майстор. Какво означава това? Имам теч. Да видим дали има влага. Имам теч за някъде в стената. Къде е този теч? Да, или изолацията е хубаво направена и ти, да, ти изтива къщата. Къде е този теч? Ще ми хоп, показваш камерата, извинявам се, на стената. Оп, виждам теча. Това е, аз даже съм ползвал без майтап за колата. Същата работи и за... Да, гледам прегряване на двигател, на спирачки, че след това нещо. Принципа на работа на това е инфраред, нали така? Инфраред, да. Лол, само е така да покажа. Какво се вижда? Така, това, което виждате... Да, виждаме, че бузите на Жоро са по... Да, значи най-топли са му очите, да, и бузата. Защо? Защото в момента лицето ми е леко изпотено и потът по принцип е естествен терморегулатор. Да. Тя понижава локалната температура. И голям прожектор те свети. Да. Голям прожектор ми свети, тук горя. пък бузите горят, защото пък те не са изпотени. Очите по естествен начин са по-топли от останалата част на лицето, тъй като там са най-кръвоснабдени. Това е най-кръвоснабдения регион на лицето. Там имаш капиляри, които са много близко до повърхността на кожата. И ако искаш, вземи ти да се видиш. Така... Може ли да се направи смешна физиономия? Може да. Ето. Ти си on fire, твоята... муче. Да. Твоята снимка даже... А виж ли зика колко му студент? Много ковидна. Гоу. Не, шегувам се. Не е ковидна. отзад има проблем с телевизора, тъй като има телевизор зад тебе, който създава промяна на температурата. Основното изискване, когато правя тези снимки, е да нямаш топлинен източник зад теб, зад пациента, за човека. Майчица. Е, това е температурата на колегата. Идеята беше... Да. Има нещо ръка. Ето ръката. Ние преди малко си играхме. Забелязах, че пръстите на крави винаги са малко по-топли. Това са от най-вероятно. Там имаш сетивност, нали? Пак има много кръв, за да може да захранва сензорите. Но не при всички така, не при всички така. Хората с слабо русени крайници. С по-ниско русени крайници е по-студено там в този регион. Добре, хубаво, аз сега гледам се и какво виждам? Тия хора, какво очакваха да можем да видим, че си болен от COVID? Точно така, само че идеята там беше да се снима тялото над кръста. Над кръста. Тоест, айде да не правим. Сваляш тениската, защото дрехите и аксесуарите играят ролята отново на термоизолатор. Те трябва да се снима кожата, повърхността на кожата. И си правиш снимка ето тук буквално над кръста, за да може да се види областта на трахеята, на белите дробове. По възможност, ако може някой да те снима отзад, защото през гръдния, нали, тъй като белите дробове са зад органи, зад гръден кош и така нататък, но от гърба, от страна на гърба, те са най-близко до повърхността на практика. Дори когато се прави рентгенова снимка, ми ще се прави от гърба в повечето ситуации. Защото има по-малко мускули, навероятно, и няма там по-малко сърцето, нали, пречи, тук други органи, гръдния кош и така нататък. И както и да правиш тези снимки, идеята е чрез достатъчно голям набор от данни, да се види какъв е типичният патърн или какви са типичните характеристики, които
са типични за COVID и кои са типични за здрав пациент. Mm-hmm. И чрез това да създадем един модел, един AI алгоритъм, computer vision алгоритъм, който с направата на една или няколко снимки на един нов пациент, да може много бързо да разпознае има ли COVID, който се развива в него или няма. Страхотна идея. Mm-hmm. И в бързите тестове, които правихме с приятели, семейство, роднини, тъй като ние буквално още в същия... Имахте приятели, болни и неболни. Даже ние минахме през... Всеки един от нас мина през COVID. И се снимахте, естествено. И се снимахте, естествено, да събираме данни. Така, примерно те ни писаха в четвъртък, петъка, веднага поръчахме камери, термални камери, или там на първата седмица, не помня точно. Те дойдоха за след една-две седмици. Колко струва едно такова чудо? Тогава бяха по-евтини, мисля, че някак към 350 евро, сега са порядъка на 400-450. Все още е, все още е. Защо са по-скъпи, то обикновено технологията става по-евтина с време, инфлация. Не е нещо търсене. Иначе технологията е най-съща. Не са правили някакъв. Но все пак говорим за уред, който е сравнително достъпен. Той е на цената, сравним с цената на мобилен телефон, който всеки има. Първоначално се стреснахме, тъй като търсих термални камери в Google, ми излизаха някакви професионални камери, които слагаха на летища и на в Набу има една такава. Те струваха порядка между 4 и 8 хиляди евро. И си казах, о, това кой ще го купи вкъщи на 4 хиляди евро камера, никакъв шанс не е. Цената тук е много важна, ако може да е то за диагностика вкъщи. За 400 и това ще ти спаси живота. Особено представи си, че ти живееш някъде в Родопите, където нямаш бърз достъп до специалист, пък нали сещате това. Да, то нямаше и тестове тогава. Нямаше тестове, много беше труден достъп до специалисти. Трябваше, и ако живееш някъде ремоутли, някъде отдалечено в провинцията, в Родопите, в далечни области, трябваше, да си вика, не можеш толкова бързо да отреагираш. А като имаш една такава камера, снимаш си, казва ти, имаш проблем, може да си пише с твоя специалист или личен лекар, той ще ти каже, взимай, предприемай тези мерки и ще предотвратиш, нали, осложняване. Другия плюс е, ако си вече болен, да гледаш дали лечението ти помага, защото имаш ситуации, където даденото лечение не помагаше на хората и трябваше да преминат от едни антибиотици на други антибиотици, изпълнявам. Колко успешно беше това, края на краищата, как се... Така, за съжаление, тогава достъпът до пациенти в клинична среда беше много сложен. Работихме, имахме връзка с различни лекари, директори на болници, имахме срещи с тях, влизахме в Пирогов да снимаме ние лично. Така, бяхте ли с фул хазмат? Не бяхме фул хазмат, но бяхме тук, нали, така облечени. И правихме всичко възможно да достигаме до пациента, но не ставаха нещата, тъй като нито административно беше измислен някакъв адекватен начин, нито... всъщност, в един момент имахме зелена светлина и ни казаха, може, но тази камера трябва да облечете в най-лъвната трубичка. И ни казах, това е безумно. То на инфрареда това... То няма как да работи. И защо да го облечеш в най-лъвната трубичка? А всъщност, защо работи? Нали, какво означава инфраред камера? Това е камера, която не излъчва. Защото много хора смислят, като видят... Ето това всъщност е. То не се вижда много ясно, но... Да, изглежда, че има два... Две точки има. Да. Две лещи. Едната е нормална CMOS камера, която имаме с телефоните, а другата вече е инфраред червената камера, която е... тя, нали, вижте как изглежда, тя не се вижда много ясно. Инфрачервената камера също е пасивна, т.е. тя хваща топлината, която се вижда излъчената от обекта топлина, която ние не виждаме, но тя... Топлината е невидима светлина. Да. Това е светлината, която всеки обект излъчва по един и друг начин. Едните отразяват, като например тези неживите обекти, като масата, примерно тя отразява инфрачервената светлина от лампата. Аз, примерно, ако светна масата, ще се... Лампата, дори отражението на лампата, ще се види спрямо рефлективността на масата. И други обекти, като живите обекти, хората, животните, които отразяват активно инфрачервена, излъчват активно инфрачервена светлина. И този сензор на практика улавя тази светлина, този невидим спектър от светлината. И хубаво се каже, че всяко тяло излъчва инфрачервена светлина, поне на температурата, на която е, което така нареченото black body radiation. Ето, виж, аз точно съм написал домашното. Точно така, термодинамиката ти е 6. Ето, това беше прием. И всъщност ние експлойтваме, така да се каже, функцията на тялото, която е свързана с това, че local body temperature корелира, а local body temperature има предвид локална за някакъв регион. За точно. Температурата на челото, примерно. Корелира с някакъв вид патология, с някакъв вид заболяване. Mm-hmm. Примерно, казвам, ако имаш зачервяване на ръката,
и е така много ясно видимо зачервяването, това е ограничен брой медицински състояния. Mm-hmm. Ухапване от комар, от други животинки ухапване, може да се минал през коприва, да се такова. Това е, защото има възпаляване, защото има физиологичен процес. Да. Там тялото праща повече кръв, тази кръв дига температурата малко и да. Вашето устройство го засича това нещо. Ако говорим за примерно карцином на гърдите, там пък имаме локално зачервяване, породено от метаболизъм, процес, в който самите клетки, ракови клетки, буквално те имат нужда от кислород, за да се възпроизвеждат. Да, да. И те, ако видите една такава снимка, ще видите как е червено петното в там, където са раковите клетки, защото те измукват буквално цялата кръв. Само тук липсва ми един, защото говорихме за COVID, изведнъж стигнахме до всякакви... До, че температурата, Как стана това? Как стана цялото това нещо? Защо тръгнахме... Защо? Всъщност ги знам всички тези детайли, нали, за карцином на гърдата, за други такива заболявания. Защото в един момент много се закучиха нещата с достъпа до пациенти. Вече 3-4 месеца минаха от началото на... А вие си бутахте, искахте COVID да диагностицирате COVID. Този проект, още на втората трета седмица казахме, това ще е наш общ проект с тези хора, нали, първоначалните фаундъри на основоположници на идеята. И създавахме компания много бързо в рамките на първия-втория месец. Това е Kelvin Health. Kelvin Health компанията се казва. И на практика борихме в посока COVID, обаче не се получаваха. Не се получаваха нещата заради достъпа на пациенти. Паралелно се включихме в различни организации, асоциации, Digital Health Innovation Cluster, който е кластър, обединяващ на различни health tech компании, здравни организации, с идеята да обмен на знания, информация, данни и така нататък. И там се запознахме с представители на Novartis България, които много харесаха идеята, Novartis Oncology бранча в България, и които директно ни казаха: хора, това нещо може да се използва за ранна диагностика на карцином на гърдата. Още преди това, говорих с различни специалисти, повечето случаи, чисто естествено, те ни даваха като идея, че това наистина може да се прилага за карцином на гърдата. Но ние някакси не виждахме как можем да стартираме там отново, защото нямахме правилния специалист до нас. И тогава, като се запознахме с тези представители на Novartis, те казаха: дай да направим съвместен проект, който да докажем, че този метод работи за ранна диагностика на рак на гърдата. Стартирахме тогава, обаче, за съжаление, отново се сблъскахме с административни проблеми. От една страна работим с голяма организация като Novartis, те имат, нали, доста дълъг процес. Аз ще ви кажа, че това... Данните очаквам от тях да дойдат. Тега, пак е тегава, защото имам известни наблюдения в тази сфера. Да, достъпът до пациенти беше тегав. Достъпът до пациенти с карцином беше тегав, тъй като трябва да работя с специализирани пациентски организации, които да осигурят този достъп, етични комисии, така нататък. Но този процес буквално отне 3 години и половина до някакво стартиране и без майтап, без шегум, утре, петък, 13 септември 2024, ще е една от първите срещи с изследователите по този проект. Господи. И това са 4 години по-късно. 3 години и половина по-късно. И Но тези години е свършено нещо като работа по данни, взимани са снимки, събирани са, анализирани са. За рак за карцином на гърдата съвсем малко, и то с помощта на наши партньори от Марибор, Словения, с които University Hospital в Марибор, Словения, с които си партнирахме по край друг проект, и те почнаха да събират снимки на жени с различни състояния, свързани с карцином на гърдата, но не в напреднал фаза, ми примерно в ранна фаза, доброкачествено образование и така нататък. Но не са достатъчни. Те примерно са някакви проверка на 50, данни от 50 пациенти. Тук само един уточняваш въпрос. Болниците имат ли такива термокамери по принцип, или вие трябва да им занесете? Някои покрай COVID си закупиха такива камери, за да следят. Нали, не е стандартно изследване, от което те имат апаратура, знаят как се прави, и просто трябва да ви пратят данни. Но няма такива, това не е част от никакво стандартно изследване. В денталната медицина се ползва в някои клиники с цел да се види, нали, болката, нали, за възпалението, но пак е примерно една на 1000, примерно, използват термална камера. И всъщност не е както... Много хора ни питат: добре, бе, а вие не сте ли като
Ерис, кой стартъп, който прави анализ на рентгенови снимки, и им казвам, не, защото те първо на първо, те правят единствено софтуер частта. Те не се занимават с хардуер. Хардуера съществува, той е във всяка една болница, те единствено правят софтуера и го интегрират с болницата. Да, както и с биопсиите, аз това беше странно, че не са и контактували за нещо такова, защото автоматичен анализ на биопси, там между другото е едно от така success story-тата, нали, на голям успех на компютър вижене, защото вече има консенсус, че машината се справя по-добре от човека да разпознава биопси. Да, това сте говорили неведнъж. Още 2019 година имах среща с... Да, 2019 година беше. Имах среща с IBM Watson екипа в Лондон. И те ми демонстрираха точно анализ на рентгенови снимки чрез AI. И аз ги питах, добре, това успешно ли е? Те викат, да, човешката грешка, ако е 4%, нашата е 2%. Е много впечатляващо. Добре, ползва ли се в практиката? Не. Защо? Еми, защото специалистите ги е страх да ползват такъв тип инструменти. Първоначално го маркетирахме като такъв инструмент, който заменя едва ли не специалист радиолога. Не, грешка. Сега трябва да те по-скоро като го маркетират като асистираш. Управление на риск. Точно така. Да. Че риск от грешка и това се е едно второ мнение, автоматично второ мнение. И те казах, че сега те първо почва да го маркетира като асистиращ инструмент и това лека по лека почва да пробива в, като пазара в NHS. Той има един друг проблем, че ти ако в момента, в който почне да се ползва, почва да има проблем с тренировъчните данни. Тоест качеството бава малко по малко, но качеството почва да пада просто, защото няма свеж импут от експерти. Нали? Тук не ти трябва много импут, точно за... Окей, то зависи от типа данни, но за случай, в който нали, дали е станало, дали това е злокачествен или не е злокачествен тумор, то се знае. Нали? Да, ти после данните може да разбереш. Тук, в дългосрочен план. Има и още едно нещо. По принцип има доста регулации етични, регулации в здравеопазването, които определят по какъв начин ти ще събереш тези тренировъчни данни. Не може просто е така да вземеш една диагностика поставена от един специалист и да кажеш, това е пълната истина, ground truth-а на модела. Трябва да се направи team voting, или там Delphi метода. Примерно събираш 3-4-5 по възможност на четно число, 3-5 специалисти, които всеки един поставя диагноза на база независим диагноза на база съответно медицинския рекорд на пациента, снимките и така нататък. Да, и се прави осреднявана някакво. Няколко стотин хиляди евро по-късно имаш 10 данни. И това е, да. Така, сега, това много добре ми даде този това интро да кажа, че ние, когато започнахме с COVID, си мислихме колко е лесно това здравопазване. Нали? Колко не е толкова... По-консервативно го мислихме, отколкото нали, реално е. Обаче... Още на третия месец разбрахме, че нещата не са толкова лесни. Ние си мислихме, че е това приложение, ще го хакнем и го хакнахме. Буквално е това, което видяхте току-що, го направихме в рамките на два уикенда затворни в COVID тип хакатон. Нали? И си мислихме, че ще сдем модела, ще го пуснем приложението в App Store, ще го дадем на пациенти и готово. Чиста работа. Не, точно така. Силикон Вали и става. Имам само един въпрос тук, за да влезе в тая тема. Все пак, понеже направихме паралел с радиолозите и рентгеновите снимки. В тая област термокамерите няма тренирани хора. Тоест не е като там да има рентгенолози, които по термоснимка казват това е канцером на гърдата. Айде не, това е COVID, защото е нов. Тоест тук нямаме човешки еквивалент. Все едно за първи път го правим направо с AI. Това е най-голямото ни предизвикателство. Всъщност това, че ние сме нов модалити. Нов тип камера. Тип имиджинг. Да. Нали, тип, извинявам се за чужденците, които използвам. Но... Тук е ново модалитет. Нов тип образна диагностика. Така, точно така. По-трудно се сещам. Нов тип образна диагностика. Която не е въведена като част от клиничната практика и съответно ние те първо трябва да я въведем, те първо трябва да обучим специалисти да използват, те първо трябва да... И не можеш да сравняваш, преди можеш да сравняваш с радиолога, сега няма с какво да сравниш, няма човек да го може. Така, по принцип, тук е друг английски термин, adjuvant, т.е. трябва да бъде съпътстваща с някакъв вид класически диагностициращ метод. Не може да замени тотално цялата клинична пътека. И по принцип този съпътстващ метод трябва да е някакъв златен стандарт. Златният стандарт в областта на рака на гърдата е биопсията. Тоест няма как да направиш диагностика с това и да кажеш нищо ти няма. Доколкото разбирам идеята е по-скоро някаква ранна скрининг, ранна диагноза. Знаеш, да може да ходиш на биопсия. Тип триаж, да може да се разбере. Ага, ти си за биопсия, не, ти си за мамография. Мамографията е рентген. Ти си за ултразвук.
има буквално няколко различни метода за диагностика. Така, и по принцип това е доста голямо предизвикателство, защото много по-трудно събираме данните. За да съберем данните, не може да отидем в болница да кажем, искам да купим всичките рентгенови снимки. Да, или всичките... 100 000 рентгенови да. Снимки, колко струват. Те е окей, заповядайте. Ние трябва да им дадем първите такива камери, да закупим такива камери, т.е. наш бюджет да ги купим тези камери и да им раздадем. Заповядайте, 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 ползват се по този, по този, по този, по този начин. Е, така се снима, не може така, тук може. Направете ни 1000 снимки от 1000 пациенти, примерно. Да, те не са и обучени как да ги правят. Да, и тук има първоначално първите 50 пациенти винаги са с някакви проблеми. Или заснет с някаква, някакъв телевизор. За щастие не здравословни. Да. Или, да, да, да. Има първите технически проблеми. Печка, да. Или печката бачка и това отзаде димина. На фона на климатика, ясно. Да, да. И тези проблеми ги изчистваме, нали, в процес, в рамките на работа с пациентите, но ето това са предизвикателствата, които ние имаме, за да стъпим изобщо на пазар някакъв. Така, сега да се върна малко с две крачки назад, нали, където разказа за рака на градата, че е един проект, който доста се забави. И сега слушателите сигурно си помислят, абе, тия хора 3 години и половина, какво са правили? Да, слушателите я знам, но фъндерите ви сигурно са замисли. 3 години и половина сме си клатили краката, нищо не сме правили. Не, напротив, ние не можем да траем такива забавяния, такива... Ние сме свикнали бързо да се случват нещата. Хактонче 24 часа, правиш проекта, пускаш го, печелиш пари, нали, образно казано. Но целта не беше да правим бърза възвръщаемост цяло това нещо. В никакъв случай имаше идея още самото начало да го ползваме в областта на дерматологията, където дори няма никакви регулации. Пускаш едно апче, което ти сканира запъпките и ти казва тук така, тук нака, нали? Но ние не искахме. Ние искахме голям импакт да има от това приложение. Искахме да има да е социално значимо, нали? Да е реално да помогне на пациентите, тъй като видяхме, че здравеопазването по света е пълно с всякакви проблеми. Липса на специалисти, достъп до качествено здравеопазване. Изобщо няма адекватни методи, които бързо и лесно да анализират. И една област, която се насочихме и която видяхме, че има огромен проблем с диагностирането на пациенти, и ние се учудихме, че има огромен проблем, тъй като първо аз не предполагах, че съществува такъв тип заболяване. Второ, не предполагах, че толкова голяма пандемия е този тип заболяване. Това са периферно-съдовите болести. Какво означава периферно-съдовите болести? Това са болести, които са свързани с периферната съдова система, т.е. артериите, капилярите и така нататък. И това заболяване конкретно, което следим или гледаме, това е периферна съдова болест или запушване на основни артерии, артериални пътища по тялото на човека, най-често в долните крайници. И първо, аз не бях чувал за запушване на артерия без майтап. Все пак съм, нали, млад човек, който не се е сблъскал за щастие с тези проблеми. Сега покрай COVID, за съжаление, доста млади хора се сблъскаха с този проблем, тъй като покрай COVID, комбинация с някакви типове ваксини, комбинация с начин на живот, се съсирва кръвта, макар и да си млад човек, и се получава запушване, нали, в артерията. А това е добре. Тук веднага да попитам, това не е ли нещо, което някакси би го усетил и без да се снимаш с термокамера? И аз така си мисля. Запуши кръвта, нямам храсна. Зависи колко е голяма, не? Да, зависи колко е голяма, зависи къде се намира. И по принцип зависи имаш... колко си здрав по принцип, така. Защото може да си кажеш, просто не ми е ден днес. Симптоматиката, знаеш каква е? Ако говорим за запушване на някаква вита артерия на крака, симптоматиката е болки в приходене. И при над 200 метра ходиш и усещаш някакво такова изтръпване, болите крака. И какво първо се срещаш, като тренете боли крака при физическа активност? Ами, нещо ортопедично. Да, не си скълчил нещо. Да, спал си на криво. Спал съм на криво, настинал съм. Да. И отиваш надухало ме, да, течението. Отиваш при личния лекар и най-честият отговор в такъв случай е от личния лекар, от личните лекари, тъй като те са специалисти, общо специалисти, не се очаква от тях веднага да кажат, о, ти си за съдов специалист. Първата им реакция, ти си за ортопед. Отиваш при ортопед човека. Той така не върши нищо. Правим му рентгени, правим му сити скенове и така нататък. Се блъска с главата. Нищо, че няма, бе. Всичко е наред. Ти си за невролог. Отива при невролог, прави някакви изследвания. Пак нищо му няма. И накрая се разбира, че е за съвъл специалист. Обаче това, когато се разбира, вече да, е късно. Да, човек си кара, снявам тия лекари и ще го мрем. Или той ми каже, че съм добре, избира. Да, много хора, между другото, подценяват тези болки и си мислят, всичко е наред. Ортопеда, казва, че съм добре. Най-често това е при възрастни, нали, пациенти, над 70 години. И още по-често е при диабетици. При диабетиците по естествен
път имат по-висок прак на търпимост на болката и такъв тип болка даже много често я пренебрегват. И кога всъщност най-често се ходи при специалиста? Когато е твърде късно, когато вече е състояние в крайна фаза критична исхемия, т.е. е за тотално запушване на артерията. Гангрена вече, да. Гангрена почва да се разлага тъканта, тъй като то няма, нали, кръвоснабдяване. Да. И единственият изход е ампутация в този случай. А проблемът на ампутацията при пациенти над 70 години е, че много трудно се възстановяват от тази процедура и много често... Да, под 70 си гадичко. Гадичко се е, но от статистиката е, че между 40 и там 50%... Този ще кажа, че въобще не преживяват. То няма как да зарасне. Мисля, те преживяват примерно първите няколко години, но до петата година 50% някаква статистиката, че умират, нали? И за съжаление това е реалността, в която живеем, и няма някакъв адекватен метод. Много хора са ми питали, добре бе, няма ли така нещо така набързо да си направя анализ, изследване и така? Има. Ангиография ли е другия начин да го хванеш това? Какво е ангиография? Ангиография е, да, по-добре той да разкаже. Да, ангиография, това е златния стандарт, това е нещо, което на 100% могат да ти открият, или не на 100%, 98-99%. А всъщност това е рентген. Той има различни видове ангиографии, най-често е X-ray ангиографи, има и CT scan, има и MRI ангиографи. Ама с контраст специален. Но най-често е X-ray ангиографи. Бие ти контрастно вещество чрез една огромна... Това беше много гадно това, обаче, отвратително. Това беше, не трябва да пиеш едно, което... Ти остави това. Ти като видиш иглата, не знам дали имаш страх от игли. Имам, да. В цялата ти кръв трябва да има нещо, което рентгена да го види. Аз честно казвам, ако имам... на шега го казвам, но ако имам такъв тип запушване, стесняване, ако видя иглата веднага, ще потече. Ще текне веднага. Аз с ваксината едва му успявам. Всъщност, там преди 2 години покрай ските паднах много жестоко на главата, без съзнание, там няколко метра се хлъзгах и така нататък. Отивам да ми правят скан. И това е ямъра в този случай. Ямъра, не знам, не преха ямъра. Преха ми CT с скан. Пак е с рентген. Да. И ми казват, ще трябва контрастно вещество. Я викам, леле, какво означава това? Ми показват иглата. Викам, не. Без такова. Може ли без контрастно вещество? Може ли без контраст? Викам, ще пробваме. А пък ако не види нещо, ще трябва. Викам, добре, айде пробваме. Пробват. И видях, че всичко е наред, слава богу. Така, представете си. Да разминете си иглата. А тя защото се вкарва в артерията, най-вероятно. Нищо, трябва много милилитри. А кой имаше едно дете се пие и което е много гадно и да ти казват, наистина е гадно и не си очаквал, че е толкова гадно. Май пак пеш някакво. Това е като, това ми звучи като ямъра на някакви вътрешности. Може би да. Това са за червата, кореми и такива. Иначе самото усещане от пациенти, които са преминали през тази процедура е, че като ти го бият, усещаш тази топлина как върви на тази контрастно вещество навсякъде по тялото ти. Буквално изтръпваш, нали, докато се случва тази процедура. И тази процедура... Тази процедура на ангиография трябва между 1.5 часа, 2-3 някои ситуации. Ти си седиш, той ти облъчва, нали, с рентген цялото това нещо. И накрая се прави едно видео, буквално 3D видео, където да може да се разглежда. Циркулира цялото. Да, това е за CT scan, нали, за CT ангиография. Но идеята е, че те облъчва страшно с рентгенолучи. Изисква се контрастно вещество, в някои случаи, понеже пациентите са по-възрастни и се изисква други хоспитализация, а в щатите, България за щастие по-ефтино, нали, по-ефтин метод и много често се покрива от здравна каса, в щатите тези методи струват по порядъка между 3 и 5 хиляди долара. Само изследването. Там само лепенката се още. Там е вече 4 цифра. Но... И сега само да кажа другите методи, тъй като, нали, това е най-точния и много хора питат, добре, няма ли нещо, което да е по-леко, така по-лесно? Има ABI индекс, където се измерва налягането на ръката и налягането на крака долу, на коляното, на коляното, на прасеца, кути, може би. Да. И изследвайки тези налягания се делят, буквално се прави едно отделено на другото и се изчислява индекс, който ако е над определена или под определена стойност, имаш някакъв вид
разлика, която е нетипична, съответно разлика в налягането, което е нетипична, съответно има някакъв вид запушване. Някакъв. Тоест разлика между налягането, което е... локално кръвно налягане. Да, да. Проблемът с това е, че е много неточен метод. Това е порядъка на 60-70% точност. Много неточен метод, защото зависи много от пациента. Той не може да каже къде, може да каже само дали. Да, и не само това, и някои ситуации казва всичко е наред, пък всъщност има запушване. Друг метод, който е малко по-точен, но пак има много проблеми, е доплер ултразвук, което е с ултразвук, както сте виждали на ултразвук, където насочват конкретно за дарен регион, където се съмнява. Тоест разглежда ти кръвоносните съдове на ултразвук. Точно така. Проблемът с това е, че ти разглежда някой оператор. Човек, да. И той трябва там и трябва да гледа артерия по артерия. Защото това е сечение, то ултразвук винаги ти дава сечение, ти трябва много добре да разбира какво гледа и да тренирам. И е много бавно, мога да си представя, че да обследваш цял човек и някакви часове. Не, часове, около 15 до 30 минути отнема цялата процедура. За крайник или за цял човек? Не, говоря за долните, нали, два крака, нали, говоря, за долните крайници и за ръцете, нали, в случай, че има някакви съмнения там. Но идеята е, че много често се изпускат случаите с запушване и стесняване. Включително ние имахме такъв случай на пациент, който след операция около сърцето почнал да има опаквания за запушвания, не за запушване, за боки в краката, дори при стоене, което е много страшно. Те му казвали, това е нормално, защото сега като се отпуши тук някаква, не знам точно какво са му правили, забравих точно аорта, нещо такова, като се оправя това, то е едно цялото кръвообращение се сменя и нормално да имаш някакви болки на други места от тялото. И така са, нали, съм казал всичко наред. Направили са му доплер на краката все пак, нищо не са видяли. Той е продължил да се оплаква, направили са му отново доплер, пак нищо не са видяли. И накрая вече, примерно 7-8 вечерта, когато повечето специалисти са си тръгнали, си казали, абе, ето, дай да го снимаме с термалната камера, защото нямаме друг избор. Това са човека. Болница, която работи за вас в този момент. Да, която работим, да. И човека продължава да се оплаква. И буквално на снимката се вижда как... Аз даже може би ще мога да изпратя да покажете. Да, имам материали след това, които прикачваме. Се вижда как пациента, нали, ако до тук е червено, жълто, зелено, нали, нормалните цветове, долу на един крак под коляното е лилаво синьо, което е буквално няма нали, нормална температура, а на другия крак е от таза надолу е синьо. А това даже виж горе-долу къде се запушва. Да, горе-долу къде се запушва. И това нещо директно алармирало в специалистите, че има наистина проблем. Айде ангиография, потвърдили се, че наистина има запушвания на двете артерии, а то се е случило, че по начин, по който при отпушване на някаква артерия по-горе, понеже се увеличава налягането, всъщност избутва плаките надолу и запушва на други места. И както и ден, но реално пациентът след направена ангиография и съответно реваскулизация, т.е. отпушването на артериите, се оправи, нали? Няма вече болки. Но това е един пример, където за пореден път доказахме, че нашия метод в рамките на няколко секунди, насочвайки point and shoot, може да се види. Ето, това на фона на изследването, което описваш, нали, ангиографията е някакво. Да. То изглежда въобще несравнимо. Но идеята не е да заменим ангиографията, защото, както видяхте, прави се нашето изследване и после се потвърждава с ангиографията. А ангиографията... Стига да спестите ангиографии. Да. Това е доста спестено страдание. Да. Тъй като ангиографията е важна, за да може да се разбере точно коя артерия и точно къде, за да се направи, нали, микро... Нема вече се прави на човек, който има проблем, нали, а не го прави на здрав човек. А в Западна Европа и в Щатите това е голям проблем, тъй като overcare, т.е. предписването на ангиографии без да има нужда е голям проблем, тъй като просто специалистите знаят, че доплера не е супер точен, знаят, че ABI не е точен и с това си казват, абе дай за всеки случай ангиография. Да, нека да бъдем сигурни и вземи. Да, 30% от ангиографиите в целия свят са ненужни. За да. Да. Всичко е наред. Аз тук искам мъничко да, понеже на предната тема доста задълбахме върху моделите, а тук отново ли модела е, той сигурно е convolutional neural network, е изцяло върху картината, но вкарвате ли други медицински данни там, пол, възраст, предишни заболявания,
медикаменти, които приема това. Въобще влиза ли за момент работите изцяло на камерата? Да, аз ще започна с това, че ние се партнираме и работим с професор Иво Петров и неговия екип, който е най, може би, известният специалист кардиологичен кардиолог в България и специалист като цяло за такъв тип заболявания. И той е директор на кардиологичното отделение в GBDM City Clinic. И чрез него събрахме до момент снимки от над 1000 пациенти, с може би над 10 000 снимки, над 10 000 рамални снимки са събрали с техния екип. Като това, което събираме освен снимките, са и данни за пациент, демографски данни, на колко години е този пациент, какъв пол е, пациентски данни, типа дали има хипертония, дали е диабетик, дали има ампутации, клинични данни, какъв тип болка има, при колко метра ходене усеща болката, BMI индекс, тъй като BMI индекс това е, нали, свързан да. С процента мазнини, подкожни мазнини. Той директно корелира с температурата, която излъчваме, тъй като колкото повече. Ако имаш BMI индекса, може да коригира. Точно да, така, да, ставаш да, по-точен. Колкото по-висок е този процент мазнини, толкова по-малко е. Как се казва, малки импакт на някакъв вид възпалителен процес или сбушване под тялото. И всичко това го събираме, като освен това, най-важното нещо, което събираме, е за. Тъй като тялото медицински се разделя на артериални зони. Всяка, нали, различни региони, които обслужва различна артерия. Има основна артерия. И те са медицински дефинирани, медицински сегментирани, като ние сме избрали зоните, които са на краката само. Да, виждам, че вие се фокусирате много върху краката. И върху главата, тъй като там видяхме, че ако се заснема кратидната артерия, която е тук, кратидната артерия на врата. Може да се хване пред инсултно състояние. Mm-hmm. Тъй като ако се запуши, не се кръвоснабдява мозъка, съответно знаете какво може да се случи, но там насетне. Та, както и да е, събираме, нали, както казах, разделя се тялото на тези зони и събираме за всяка една зона информация дошла от доплер ултразвук или ангиография, дали се наблюдава запушване, стесняване или дали пациентът е здрав в тази зона. И след като сме събрали тази диагностична информация за всяка една зона, ние обучаваме няколко модела. Първият модел е да разпознава автоматично зоните на тялото, които ние изследваме. Тоест върху снимката, върху която снимката, има да може да каже това коя зона е точно снимана. Точно така, да. Примерно в главата сме разделили на 4 зони. Лява долна зона, дясна и съответно лява и дясна горна зона. Това е модел, който изцяло автоматично сегментира тези зони, просто на база термалната снимка. И втория модел, който е. Първият модел е всъщност segmentation model, който е базиран на кондиционен. Тоест този модел получава снимка и вади очертани зони. Точно така. Този модел е базиран на кондиционни невронни мрежи, а всъщност е базиран на UNET, направо директно си казвам, който сме модифицирани, естествено, да работи с термални данни, тъй като това са най-често 16 битови термални данни. Да, каналите на входа на мрежата. За слушателите, нормалните снимки, които правите с телефона, най-често са 8 битови. Нали? Но от 0 до 255 стойности за RGB канал. Докато тук имаме един канал, който обаче е 16 битов от 0 до 655 там 65K, нали, като стойности, което вътре в тази стойност се определя, се съхранява информацията за температурата, емисивността на обекта, който излъчва. Много, много детална информация. Не е само температурата. Не е само температурата, да. И ние използваме този инпут, за да сегментираме. Така, и втората стъпка е, използваме градиент бустинг алгоритъм. Ще ви кажа защо. За да може да се класифицира дали дадената зона всъщност съдържа някаква патология или не съдържа патология. Та граден бустинг алгоритъм, той е базиран на Decision Trees. Защо избрах Decision Trees? Защото най-просто казано е explainable. Обяснимо, т.е. не е джерси кутия. Може да кажеш защо е дало тази това заключение. Това при такива приложения за диагностика е ясно защо има смисъл. И по принцип идеята е да вкарвам, освен термалните данни на този етап, да вкарвам и пациентските данни, клиничния профил. Тоест те влизат в Decision 3, да. То влизат и годините и... Точно така. Okay. За да може да се създаде една много точна картина за всяка една зона, защо
температурата е такава, аха, защото може би той има такъв BMI индекс, така нататък. Нали, всичко това се взима предвид и съответно decision trees правят, нали, самия decision, да, тука, в крайна сметка, казва тук... дали има запушване или няма запушване. Да, съвсем, съвсем кратко опит за популярно обяснение какво за decision trees. Край на краищата целта е изкуствен интелект да се обучи на прости правила. Ако пациента е над еди колко си години и температурата в тази зона е толкова и това, и онова, и трето, и пето, то тогава то е болен. Да, но представете си, вместо да се пишат над 1000 ИФА. Да, пиши ги AI. Да, точно така. Но това, което е ключово, е, че после, когато даде даден резултат, може да се погледне и да се види къде, по кой път в дървото е минал алгоритъма, за да даде този резултат. Съответно има обяснимост, да, на резултата, което, да, е много, което е ключово. Ключово е особено на този етап на развитие на проекта, където всеки един evidence, всеки едно доказателство, което създаваме чрез приложението, ние трябва да докажем за пред регулаторните органи защо той е взел такъв тип заключение. Защото тук сме намерили рискова температура, защото е такъв BMI индекс и така нататък. И човека, който после ще го гледа, да, и който ще потвърди диагнозата, не е ума много по-удобно да ги има, да има тази информация, сега, не да има една черна кутия, която казва... Която да, казва да, не. Да. Дали в бъдеще ще се прилага същия метод? Най-вероятно не. В момента още дори съм замислил друг вариация на комуникационна мрежа, която всъщност да е spatial temporal, т.е. не просто spatial, да, тъй като ние правим това нещо, което не споделих, ние правим снимки от 5 различни ъгъла, на главата и на краката, на краката отпред, отзад, отстрани и петите, а пък на главата отпред, отстрани и отгоре, всъщност отпред така и отпред така. Тоест, пак човека за вас е един data point, просто към този data point има 10 снимки. Да, 10 снимки. Които са стандартизирани, какви са? Не за всеки пациент правим едновременно на главата и на краката. Някои имат само на главата, други на краката, но някои са и двете. Но да, като цяло събираме колкото може повече данни. И сега идеята е да се направи spatial temporal анализ, който не е просто пространствено от петте ъгъл, но и темпорално, т.е. примерно да се заснеме, да кажем, на първата минута и 3 минути по-късно отново да се заснеме, да се види някаква промяна при, как се казва, с приспособяването към околната среда, към околната температура, къде е тази промяна, къде не се е променил, и на база това да се направи един по-детален анализ, даже още на първа стъпка да се вкарат, ако може, клиничните данни, да се направи един много такъв детален анализ, мултимодален анализ, чрез трансформер нетворк. В момента го планирам. Не съм го тествал, но чрез трансформер да се направи по-детален анализ. Тук с трансформерите ме очуди къде се появиха в това. Те обикновено не са много спрягани около Computer Vision, все още. Напротив. Започва този процес, но да, все още. Аз имам малко провокативен въпрос. Диагностиката без AI, нали? Защото аз ако имам теч в къщи, като насоча камерата към стената, виждам къде е теч. Да. Тук в случая, ако пациента ми се е запушил, и като насоча камерата, аз ако съм лекар или ако горе-долу разбирам, няма ли да го видя? Тоест, има, да, ли, има ли... Да, има визуално, визуален така футпринт това заболяване. И всъщност това е даже може би най-естествената патология, която е приложима за термална камера, защото представете си артерията като един маркуч, по който тече гореща вода. Топла вода. Така, снимате го, която е нормален, нали, която няма запушване, той ще е постоянно червен. Има запушване някъде по средата, снимате го отново и ще видите как до средата на маркуча е червено, после става синьо. Буквално това се вижда и при краката, които имат, нали, запушени артерии. До там, където е запушването, че е така топло, после става по-студено. И това е, нали, в тези ситуации, които са експлицитни, т.е. говоря за големи артерии, които са запушени изцяло, много лесно се вижда с очите. Но обаче, когато говорим за някакъв вид стесняване, т.е. леко намаляване на температурата, тогава вече става по-сложно да се види с просто око. А най-сложно става, когато става дума за диференцираща диагностика. Защото има и друг тип заболявания, които променят локалната температура по един и друг начин. Примерно, ако си, да кажем, с по-ниско кръвоснабдяване в крайниците, това може да се види как от топло става изнъж студено, но това не означава, че имаш запушване, просто означава, че е по-малко кръвоснабдяването в крайниците. И всичко това трябва един специалист, който гледа снимка, трябва да го знае, да го има предвид. Да, той трябва да, да е трениран човек, който го гледа. Да, не е толкова просто. Разбира анатомията, да, на кръвоносната система много добре. Да. А нашата идея
е, нали, първо ще се ползва естествено в ръцете на специалиста, за да може да, да като някакъв вид триаж много бързо да се разбере къде се намира, но нашата идея да бъде дори в ръцете на не специалиста, в кабинета на специалист. Примерно си представете медицинската сестра, която приема пациентите, нали, казва им седнете тук, обаче дай да ви снима набързо, хоп снима, а ти си за нашия специалист и му казва, не, при тебе всичко наред, прибери се. По-скоро си го представих за, за някакъв вид такъв, нали, медицинска сестра или, или социален работник, който ходи на домашно посещение, примерно, ако може да бъде мобилно, това нещо би било много полезно. Си го представих, че съм много богат и го правя огледалото вкъщи, докато се бръсна. Бинго! версия 10, това не е дългосрочната визия, направо ние по същия начин си го представим, градено зад огледалото, събориш се сутринта, преди да се изкъпеш, да си вземеш сутрешна душ, правиш една така въртележка да те снима от всякъде 360 градуса. И ти казва Палче, примерно всичко наред. Или ти казва... Ние ми използваме във Фейсбук. Да. Или ти казва посети личния лекар, защото има съмнение за риск какво, примерно. А, но втората ни фаза е да, нали, по-реалистично, защото това е все пак доста на sci-fi. Но при тия цени на инфрарез камерите скоро ще дойдат. Проблемът не е толкова технологията. Това е най-забавното. Ние това още сега можем да го вкараме при домовете на хората. Проблемът е са регулаторните органи и регулацията. Не позволява да се прави образно изследване без намесата на специалист, без да има някой, който да... Е, там според мен ще има пуш, ще там покрай всичките хелт приложения и на един момент ще се ухлаби това по някакъв начин. Не е и в край на краищата, нали, ще спестяваме от медицински ти ще бъде, персонал. Няма да правиш диагноза, ми ще кажеш, нали, има някакъв риск за нещо, да. Има начин не, да се обиколи. Ще има начин, не сме се отказали от тази, това ни е гранда визията и натам се насочваме. Първо започваме при специалиста, после при GP-то, при личния лекар. При личния лекар това според мен ще бъде доста с голям, голям импакт, голям ефект ще има в общността, тъй като личният лекар ще има силата на няколко специалиста в ръката си. Ще снима човека, нали, пациент, който е при него и веднага ще разбере, не, ти не си за ортопед, ти си за ангиолог, ти си за човек, който се занимава с тези артериални болести. И, и това, този скрининг, повишен скрининг, всъщност ще намали в, нали, в национален мащаб, нали, тъй като първоначално ще започнем с някои държави. И последствие, надяваме се в световен мащаб, ще намали случаите на критична искемия, т.е. на ампутации, на тотално запушване и по-тежки случаи. Давайте си. Да, това сега на, като организация на какъв, на какъв етап сте? На... Да. Сега сте, още сте на етап прототип или вече имате... Да, ами... те в медицината по различен начин се разглеждат тези етапи. Етап прототип, а в медицината е етап, в който все още нямаш регулаторно одобрение. Може би да ти работи метода точно. Примерно в нашия случай с изследване върху 50 на пациенти, така независимо изследване върху 50 на пациенти, установихме, че работи с 100% чувствителност, т.е. в за всеки един от пациентите сме казали, които имат заболяване, сме казали, че има заболяването. И с 96% специфичност, т.е. това означава, че в 4% от пациентите няма заболяването, но ние сме казали, че има. False positive, да, така наречено. Да. И това го, нали, 50 човека е малко сега, каквото е си говорим, това е малко, въпреки че някои лекарства в световен мащаб са клинично изпитват. Всеки човек е 2% в това изследване, да го кажем просто. Но за нашия случай е малко. Всяко изследване е започнало от такъв това си етапи. Но реално погледнато, ние сме на етап, в който е така сме го обзървнали, че има потенциал в този метод и работим усилено по събиране на данни, разработката на алгоритмите и по регулаторното одобрение, постъпките за регулаторно одобрение, като в момента сме на точно, буквално ще стартираме така наречени feasibility studies, които са по-мащабни, не просто observation, и по-мащабен feasibility, където анализ, където ще даде становище, в крайна сметка, това приложимо ли или не е приложимо? То, това е преди регулаторното. Това е преди регулаторното. А това се прави в кооперация с болници? С болници, много болници по възможност. Колкото повече сайтове, колкото повече evidence предоставиш, толкова по-добре за пред регулаторното. Естествено, спрямо ресурсите, с които разполагаш. Нали, не може, нали, не е неограничено. Тъй като, нали, за един пациент може да се плаща дори около 300 до 400 долара просто за снимките му и данните в някои ситуации.
след като минем това feasibility study, ги работим съответно с пациентски организации, специалисти и така нататък, имаме достатъчен evidence, така че да изготвим нужната документация, да я представим пред регулаторните органи, да им кажем, ето вижте какво сме направили, можем ли да минем по тази пътека за одобрение. Избрали сме при някаква пътека, има различни пътища, по които може да минеш одобрение. Няма да влизам в много голям детайл в това, но да кажем, че има лесен път и сложен път. Лесният път не е толкова секси за инвеститорите, сложният път е много секси за инвеститорите, но изисква повече време и повече ресурси. Да, но след това имаш червено море на две. Имаш IP, което ти е много силно изградено и така нататък. Но както и да е, най-вероятно ще изберем сложния път, тъй като до сега винаги сме избирали сложния път, очевидно. Пък тогава да изберем лесния път, ще е загуба на времето и усилията, които сме полагали до сега. И тогава насетне започваме най-вероятно някакъв вид клинично изпитване, т.е. вече официално като част от регулаторното одобрение с по-малко пациенти, да кажем 100-150, различни с пациенти от различен тип заболяване, ако говорим за някакво заболяване от различен тип демографски данни и така нататък. Това ми беше следващия въпрос. Предполагам, визирате не само запушени артерии, ами някакво по-комплексно, нали, с този тип диагностика. Аз имам това въпрос. Да, вие сте избрали, нали, кръвта, защото тя е много свързана с температурата. Какъв е, да, колко други неща може да хвана? Не, каза карциома на гърдата беше споменат, защото е по-повърхностен. Да. Явно за разлика от някакъв по-вътрешен карциом. Общо взето на така груби сметки, където сме правили, близо 95% от заболяванията, които са в човешко тяло, може да се наблюдават по някакъв начин с термална камера. Да се емитнали информация в температурата. Защото в толкова процента те имат първия симптом е промяна на температура. Даже имаме много интересна история точно покрай COVID, когато разработвах приложението. И така един ден правих, мисля, че 10 релиза в рамките на деня и то беше петъчно, естествено, така хактонско. И вечерта към 8 трябва да слизам да ям. И си казвам, окей, първо последен тест, правя си снимката и гледам тук червено. Както бузите песа преди малко червено, обаче тук врата червено. Mm-hmm. Пипам, наистина червено, дори в момента е червено. Така, не червено, наистина е топло, дори в момента е топло. Обаче не усещам някакви болки, не усещам подуване. Викам, това е или бък, защото променях палитрата тогава, т.е. самото оцветяване, или просто нещо друго. И го неглижирах. Не казах си, утре, сутринта, всичко ще е наред. Събуждам се на сутринта с болки в гърлото. И после специалистите, които говорих, те казаха, че 95-99% от заболяването протича с първи симптом, нали, някакъв вид промяна на околната температура. Да, защото почва някаква възпалителна процес. Да. Температурата е точно важен критерий. Започва възпалителния процес, имунната система почва да се бори, но тя започва да алармира човека, когато вече не може да се справи с даден възпалителен процес, когато вече нали, трябва той да предприеме някакви мерки. И тогава започват другите симптоми. Болка, отцветяване, подуване и така нататък. Ще си го представих точно като рекламите за разни успокояващи там по телевизията. Тук е проблема. Където свети, където свети. Буквално така, където свети, там е проблема. Още едно време... Където не свети. Или където не свети. Още 3-4 хиляди години преди Христа имало така наречени знахари, които единствен начин, по който са диагностирали, е с пипане. Тук ти е по-топло тук, значи имаш нещо тук. Слагай тук марлята с мента и нещо си друго, слагай го тук, 10 дни ще спиш така и ще се оправиш, примерно. Да. Докато сега, нали, тези два пръста са няколко точки сензори, които са много пиксели на сензора. Да, регулаторните органи, исках да разберат, е едни ли са за цялата планета или трябва да ги борите държава по държава, държава по държава. О, благодаря. Смея за отговор. Да, страшен въпрос, мерси за което. Подозирах, но просто така говориш с тия регулаторни органи, да, и си представях, че един пробив и се е едно цели, е ваш. Да, но не. Аз си мислих. Тоест, ние си мислихме, регулаторни органи, тук най-лошия случай подаваме на тази документация, едно лище хартия, дето пише си пичове всичко, е точно бачка. И те казват, да, няма проблеми.
за наше нещастие и за щастие от пациентска гледна точка, процесът е много по-сложен и имаше различни регулаторни органи в различни държави, в различни области. В щатите е един регулаторен орган, това е FDA, Food and Drug Administration. Той е, нали, там минава, това е филтъра, който, така да се каже, валидира всяко едно медицинско устройство. А в Европа е CMARC. Тоест пак е една врата за Европа. Орган, това е сертификата, който ти получаваш. Notifying Body е, на практика играе ролята на FDA, където ти им подаваш документацията и те казват да, не, да, не. TÜV е един Notifying Body в Германия, примерно. Извинете, не те чух. Не, не казах, че за Европейския съюз вратата е една и съща. Тоест има ли пак така, една сертификация и после дали си в Чехия, дали си в Германия, едно и също. Да, една сертификация, C-марка е. C-марка имат дори устройството просто с батерия. Да, това е писателно. Но това е електрика C-марка, докато медико C-марка е по-сложно. Той е MDR, даже по-скоро регулацията. MDR. Ма това автоматично прави ли го лесно да го вкараш в болниците в конкретна държава или там те посреща националната регулация? Добър въпрос. Не е съвсем така, защото европейския пазар е доста сегментиран и всяка една държава си има собствени правила за внедряване на медицински устройства. Да, ако имаш C-марка, това е минимум рекламата. Трябва да имаш задължително C-марка, но, не... но после трябва да започнеш сега. Как продаваш? Минаваш ли локални регулации, етични комисии, национални комисии? Нещата са много тегави. Човек да му се учите да иновира. Точно поради тази причина. Това в медицината е най-тегавото. Да, поради тази причина ние сме се насочили FDA first, щатите първо. Започваме с FDA, тъй като там малко ли много... Е, ако вземеш FDA approval или там clearance, има различни нива, спрямо класа, спрямо риска, който ти имаш към пациента, ако го вземеш, вече всеки нещат може да влезеш. Е, пазар е по-голям и... Да. Да, инвеститорите и... Разликата е, повече че... работа. И щатите са по-отворени към иновации. По-отворени са към иновации, определено. Сега, дали са по-отворени към иновации, идващи от Източна Европа, е друг въпрос. Но аз мисля, че те са като цяло по-отворени към иновации, точка. Да. Важното за тях е да работи и да изкарва пари, нали? Да. Така, да. Всичко там е money machine, така че ако ти докажеш, че това или спестява, или изкарва повече пари на дадена област, икономика и така нататък, те ще са, давай. А и не, иновацията ви е страхотна и наистина им обещава доста много неща хубаво, да спести. Много хубаво е разказа. Да, дано с регулациите да мине си по-лесно. И наистина успех с FDA. Много ти благодаря за това участие. Беше изключително приятно да поговорим с теб. На мен беше приятно, благодаря много. И успех в начинанието. В регулация. Да. Вървим този път, после ще разказваме как е минал.